Денят започва. Добро утро. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Юлия Наева и Иво Бързаков откриваме предаването, а малко по-късно към нас ще се присъедини и Ева Кикерезова. Останете с нас до 9. Любопитни сюжети ще ви разкажем, интересни гости ще видите в нашето студио. Акцентите в предаването днес, които подготвихме заедно и с редактора Габриела Гаврилова, ще ви кажем след малко, но първо с новините и важното от тази сутрин, Юлия. Добро утро и от мен. Ще започнем с равносметката от изминалия ден на протести в страната и в София конкретно, които бяха без провокации, без излишно напрежение. Ще погледнем и към актуалната картина за разпространение на COVID-19 по света. Продължава тенденцията да се увеличават случаите на заразени с COVID-19. Ще обърнем внимание на това в кои страни се обмислят по-строги карантинни мерки и още към акцентите от срещата на върха на лидерите на Европейския съюз, които се събраха в Брюксел. Това ще проследим във всички емисии по света у нас днес, както и в предаването с коментари. И много, много хубави новини за българския футбол от късно с нощи и днес също ще коментираме, нали така? Ами вие вече го анонсирахте с тези две рокли, едната червена, едната точно зелена. Това мисля, че анонсирахте, че и ЦСКА и Лудогорец в груповата фаза на Лига Европа ще се срещнат с едни от най-големите тимове в Европа. Разбира се, като Тотнам, като Арсенал, там така попадат в една от турните. ЦСКА ще бъде в четвърта урна, Лудогорец в втора, но пък да говорим малко повече за пари, въпреки че това не е бизнес БГ. ЦСКА и Лудогорец и гарантираха по 3 милиона евро само от спечелването на този плейоф. Доста сериозни приходи генерираха двата български тима в европейското си участие. Със сигурност това ще повлияе върху тяхното ниво през следващия сезон. Днес е жребия в 14 часа. Да се надяваме, че двата тима ще имат по-така балансирани групи, с които да имат възможност да играят в следващата фаза на турнира малко по-късно през всъщност началните дни на следващата година. Да ги видим в елиминациите. Защо не? Ще видим все. Да, стискаме палци, така или иначе програмата максимум, поне като цел, която беше поставена от ЦСКА, струва ми се е изпълнено. От тук нататък, каквото и да се случва, феновете ще се доволни. Ами от Лудогорец, разбира се, това пък при тях бе програма минимум. Лудогорец имат по-висока летва за достигане, така или иначе. В последните години говорим. Добре, нека да оставим този спор за след малко. Сигурен съм, че до 7 часа ще има за какво още да поспорим с теб. И да ви кажа, уважаеми зрители, че отново е хладна утринта навън, на места има и мъгли. Вземете си една връхна дреха, само че през деня температурите ще се покачат. Винаги съм искала това да кажа като част от прогнозата за времето. След малко, Юлия, с подробностите, докато очакваме Ева, ще я заместим много добре. Надявам се да заместим достойно Ева. И аз така се надявам. Така започваме предаването днес. Останете с нас. Пенсии, социални мерки и нови правила за формиране на работното време. Гост – депутатът от ДПС Хасан Адемов. Умишлено причиняване на смърт при катастрофа за обвиняемия за смъртта на журналиста Милен Цветков. За престъплението и наказанието – адвокат Марин Марковски. За маските, хората и битката с заразата. Очаква ли ни ръст на заболелите – доктор Мирослав Ненков. 4 месеца жители на квартал Дървеница в София са без топла вода. Какъв е отговорът на топлофикация? Конфликтът за Нагорни Карабах. За международния отзвук. Коментар на Весела Чернева и Любомир Кючуков. Защо премахват изградена велоалея по булевард Пушкин в столичния квартал Бояна? И какъв ще бъде новият проект? Наживо. С какво продължава? Денят започва сега от Хриси. Здравей отново. Да, продължаваме с нещата, които и ти засегна в новините по света у нас, защото те днес също ще имат своето продължение. Разбира се, акцента отново коронавируса. Знаете, вчера отново бяха възобновени брифингите на Националния оперативен щаб. Какво да очакваме в следващите месеци и какъв е най-големият риск пред здравната ни система? Вижте. След сравнително спокойния септември, през последната седмица у нас бележим ръст на новите случаи. Все още е рано обаче за заключения и промяна на мерките, обявиха от щаба. Няма начин при една започваща вълна в Европа и при повишена тенденция при нас, ние в момента да кажем не отпадат всички ограничения, защото нямаме основания за това. Ежедневно се отчитат 23 показателя, за да се очертае картината на разпространение на заразата. Затова и според здравния министър мерките не могат да бъдат еднакви навсякъде.
А е логично да се следва хода на епидемията. Вече са разработени указания към здравните инспекции, при какви прагове на заразяване, какви стъпки да се предприемат, така че подходът да не се различава. Тоест, ако имаме някъде взрив и така нататък, какви да бъдат нашите поведения, така че във всички части на държавата те да бъдат унифицирани и еднакви. Здравната система разполага с достатъчно ресурси за реакция в момента според щаба. Малко над 10% от болничните легла за неосложнени случаи са заети. В интензивните отделения този процент е 4. Общият брой на осигурените легла е близо 8500. Но постепенното повишение на заболеваността започна да се отразява и на приема и вие виждате, че дълго време задържахме около 700 и няколко, сега вече сме на 800, мисля, че и 40 бяха. Продължава да нараства броя на заразените медици. 9 нови случая днес. В момента близо 230 се лекуват вкъщи или в болница, като лекар и сестра са в интензивно отделение. Един от най-големите потенциални рискове през здравната ни система остава недостатъчният брой на медиците, тяхната умора от началото на епидемията. Процентът на заразените с вируса учители, ученици и деца в детските градини е по-нисък от средния за населението, обяви министър. От началото на учебната година с положителна проба са над 100 ученици и 70 учители в училищата. В детските градини броят е много по-малък. Което ни дава правото да направим заключението към днешна дата, че нямаме по-висока заболеваемост в българските училища и детски градини. Председателят на щаба Венцислав Мутафчийски отново напомни, че тежестта, с която протича заболяването, зависи в голяма степен от правилната употреба на маската. Това са елементарни неща. Абсолютно елементарни неща, от които не се умира. Маската трябва да се носи правилно и да се носи задължително в затворени помещения. Днес отбелязваме рекорд на активните случаи. Нито веднъж до сега те не са достигали 5300. В Добрич от началото на пандемията 15 лекари са се заразили с коронавируса. Двама от тях все още са инфектирани. В болницата е разкрито и ново отделение за пациенти заразени с COVID-19. Така в лечебното заведение могат да приемат до 40 души носители на инфекцията. В града и региона ситуацията с разпространението на заразата вече е овладяна, след като през последния месец е намалял броят на хората с коронавирус. До новото COVID-отделение е забранен достъпът на външни лица и медицински персонал, който не работи с пациенти заразени с коронавирус. Като абсолютно изолирано, с индивидуален вход, който е извън на входа на болницата, с индивидуален асансьор, който е с код. В болницата все още е ограничен достъпът за външни лица и към всички останали отделения. Близки на пациентите имат по един час на ден, в който могат да им носят храна и консумативи. По този начин нещата се подобриха към по-добро, насякъде се дезинфекцира. Всичко е много по-добро, отколкото беше. Повече се спазват нещата, малко по-стриктни. От началото на пандемията 15 лекари в Добрич са се заразили с коронавируса. Двама от тях все още са инфектирани. В болницата персоналът не достига. Положението в болницата чисто кадрово не е никак стабилно. И разберете, тази ситуация в момента още повече утежнява. Имаме нужда както от лекари, така и наложителна нужда от медицински сестри и санитари, които да обезпечат както COVID-сектора, така и всички останали звена на болницата. От здравното заведение заявиха, че ако има нов пик на заболяването в Добричка област, ще са необходими повече лекари и медицински сестри и тогава ще се търси помощ от държавата. От вчера спортните състезания на закрито вече са разрешени със заповед на здравния министър. До сега те бяха забранени заради епидемията от коронавирус. Заетостта на местата трябва да е не повече от 50% от капацитета на залата, а зрителите да спазват дистанция от 1,5 метра. В същото време, заради 16 заразени футболисти и треньора на футболен Арда, матчът им с Лудогорец беше отменен. Играчите са тези, които ще бъдат най-пазани. Затова и където е възможно, първите 5 реда ще са празни. Да си бъдат с маски, да спазват дистанция. Да спазват дистанция от състезателите, не искат да влизат на игрище. Защото ни трябва да пазим състезателите, треньорите, защото те са главните действащи лица.
Вече 6 месеца спортистите усещат липсата на публика и атмосферата, която тя създава. Усещат и финансовите загуби. Затова публиката трябва да е много дисциплинирана. Играчите също. Всеки трябва да попълни декларация, че не е бил контактен с заразен от коронавирус през последните 14 дни. За да не се разчита само на самосъзнанието на публиката, се обмисли и сваляне на половината седалки в залата. Надявам се абсолютно всички да спазваме тези мерки, които сме взимали. Ние сме направили, пак повтарям, протокол, където много ясно написано, дори и с картинка, къде стоят състезателите, като се поздравяват, само си махат през мрежата. Всеки, който не се подчинява, съответно може да бъде изгонен, може да бъде глобен, като глоба дължи и клуба. Освен това, всеки отбор ще има специален отговорник по коронавирус, който ще следи за спазването на мерките в залата. И имаме човек, който има абсолютно право да се разпорежда в залата. Това е главният съдия. Старши съдията на събитието. Той има абсолютно право да спре мача, да изгони публиката. В първата половина на октомври ще се проведат първите срещи на закрито с публика баскетболни и волейболни мачове. Добри новини и за феновете на тениса в България. Петото юбилейно издание на София Опен ще бъде с публика. Големият тенис турнир ще се проведе от 7 до 14 ноември в зала Арена Армеец. В Брюксел премиерът Борисов коментира доклада за България и върховенството на закона. Той е там за среща на върха на Европейския съюз. Лидерите на 27-те обсъждат отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и Нагорни Карабах и отравянето на Алексей Навални. В същото време в Европейския парламент Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи обсъди проект на резолюция за България. В началото на срещата на върха българският премиер благодари на Брюксел за изключително обективния по думите му доклад. Искам да благодаря на Европейската комисия за изключително обективния доклад, който е отчел и напредъка на България, а и добре е описал какво още трябва да изпълниме, за да бъдем отличници в тази посока и затова ние ще стъпим твърдо на препоръките на Венецианската комисия, така че като цяло да изпълним всичко това, което сме поели ангажимент за мониторинга върху България, както всички държави от Европейския съюз. В първия ден от дискусиите европейските лидери обсъждат външнополитически въпроси, като отношенията с Русия след отравянето на Алексей Навални и конфликта в Нагорни Карабах. Очаква се те да вземат и дълго очакваното решение за налагането на санкции срещу режима на Александър Лукашенко. От всички страни на България. На запад конфликта Косово-Сърбия, на юг Кипър-Турция-Гърция, малко по-надолу Армения-Азербайджан, на север Беларус-Крим. Затова считам, че Европейския съюз много правилно и благодаря на Шарл Мишел, че проведе и много консултации, както и на берлинското председателство на канцлера Меркел, за умиротворяване буквално на нашия регион. Така че възлагам големи надежди на днешния Европейския съвет, който ще продължи утре. Кипър продължава да обвързва въпроса за санкциите срещу Беларус с искане за налагане на санкции срещу Турция заради сондажите за нефт и газ в Средиземно море, което доведе до обтягане на отношенията между Атина и Никозия от една страна и Анкара от друга. Санкции срещу Турция обаче не се очакват. Германското председателство ще положи усилия за намиране на мирно решение на спорния въпрос между Турция, Гърция и Кипър. Имаме желание да продължим конструктивните си отношения с Турция. Важно е да потушим напрежението чрез дипломация. Очаква се европейските лидери да обсъждат и отношенията с Китай. Утре основна тема е стратегическата автономност на Европейския съюз, която включва укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация. И към коментарите в нашата страна, парламентарния живот в България има и различни гледни точки. От една страна ДПС поискаха оставката на председателя на парламента Караянчева, този път заради изолацията на журналистите в Народното събрание. Заместник председателя на парламентарната група на партията Йордан Цонев посочи, че контактът между журналисти и политици е полезен, а самата пък Караянчева, знаете, заяви, че журналистите ще имат достъп до залата с фотио или в бившия партиен дом, но за сега не се предвижда достъп до стаите на парламентарните групи. И всичко това, докато продължават и коментарите за доклада от Брюксел, който видяхте и преди малко. Президент Румен Радев определи доклада на Европейската комисия за върховенството на закона като критичен за България, но самокритичен към Европейския съюз. От ДПС го нарекоха обективен и полезен.
Евродепутатите Андрей Новаков от ГЕРБ и Елена Йончева от БСП са на полярни мнения в оценките си. Чухте ги вчера в сутрешния блок. Президентът е на мнение, че продължаването на механизма за сътрудничество и проверка е доказателство, че правителството не получава европейска индулгенция заради провала си с корупцията. Докладът на Европейската комисия констатира очевидни от години проблеми за българите. Но когато коментираме този доклад, трябва да си даваме сметка, че колкото той е критичен за България, толкова и е самокритичен за самия Европейски съюз. Защото е самопризнание за дългогодишен провал в борбата срещу вихрещата се корупция. Движението за права и свободи, освен че намира доклада за обективен и полезен, смята, че е и градивен. Коментираха, че с много положителните оценки на ГЕРБ и крайно негативните на БСП, нещата изглеждат като изгубени в превода. Смятат, че и двете страни са прави. Похвалата, че съдебната система е на прав път, трябва да се отбележи. Разбира се, едни реформи, и то доста сериозни и дълбоки, след 2017 година не могат да дадат своя резултат веднага автоматично. Така че в следващите доклади аз съм оптимист, че добрите резултати ще дойдат. Просто е нужно време. Според евродепутата от ГЕРБ Андрей Новаков, документът е обективен и има немалко положителни констатации в него. И точно заради това ще се противопоставя енергично на всяко твърдение, че той е катастрофален и представя като пълен отпадък в България. Това просто не е истина. В много от констатациите се подчертава, дори тези, които са за проблеми, които все още се решават, че въпреки това реформи са започнати, въпреки това пътя към тяхното решаване е започнат. Елена Йончева от БСП смята, че този доклад показва, че България не се развива по демократичен път, въпреки дипломатичния език, използван в документа. Това е един изключително добър доклад за България. Защо е добър? Защото той е обективен. Той показва къде се намира България, каква е болестта на България. От тук нататък ще започне нейното лечение, което, разбира се, ще стартира с оставката на това правителство и на господин Борисов. И според двамата евродепутати е добре върховенството на закона да бъде обвързано с отпускането на европейски средства. И към тема, която също ще коментираме малко по-късно в нашето предаване с адвокат Марковски, защото разследването за катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков, приключи. Според прокуратурата е доказано безспорно, че шофьора на автомобила, блъснал този на Цветков, е именно обвиняемия Кристиян Николов. И още, че Николов е бил пиян и другиран, но е разбрал смисъла на своите действия. 2,7 тона маса, летящи с 99 км в час. Това са само два от основните факти, предизвикали смъртта на Милен Цветков при катастрофата на 19 април. Скоростта на движение на автомобила, управляван от обвиняемия Кристиян Николов, както и механизма, по който са нанесени множеството травми по тялото на Милен Цветков, са установени с комплексна експертиза, в която участват трима лекари и четирима технически експерти. В тази комплексна експертиза са включени вещи лица, които са извън територията на град София, с оглед обективност на разследването. Според експертизите, автомобилът на Милен Цветков е бил в добро техническо състояние, а журналистът е бил с предпазен колан. Силата, с която при удара е изтласкан близо 10 метра към центъра на кръстовището, е основната причина за нанасенето на множество травми, основната част от които несъвместими с човешкия живот. Обвиняемият за катастрофата Кристиян Николов до момента не съдейства на разследването, а неговите спътници не отговарят на въпроса дали Кристиян е бил зад вулана на мощния джип. Свидетели на мястото описват като слизащ от шофьорската страна младеж, който отговаря на Кристиян. Разследващите обаче събират като доказателства голямо количество биологичен материал от вулана, арматурното табло и седалките на колата на Кристиян и го изследват. Биологична експертиза и ДНК експертиза. Тези експертизи са дали отговор на въпроса, кой е стоял на шофьорското място, кой е стоял до шофьора и съответно кой се е движил отзад. Според биохимична експертиза, в кръвта на Кристиян са открити алкохол и три наркотика – амфетамин, марихуана и кокаин. А психологическа и психиатрична експертиза дават заключение, че към момента на катастрофата младият мъж е разбирал смисъла на своите действия, възприемал е обстоятелствата около себе си и е бил наясно, че ограничението на скоростта в участъка е 50 км в час. Тази на автомобила, категорично установена с комплексната автотехническа експертиза, е 99 км в час. Другото важно основание за това, че случаят е особено тежък, е липсата на какъвто и да е спирачен път. Анализът на всички тези доказателства са част от мотивите, с които прокуратурата твърди, че действията на Кристиян Николов са умишлени и са особено тежък случай.
И към друг случай, който следим в нашия ефир, протест пред Дупница заради Яник Миланов, който изчезна преди 2 месеца безследно. Негови съграждани настояха шефът на полицейското управление в града, Борислав Динев, да бъде отстранен. При протестиращите излезе самия Динев, който категорично отрече, че полицията е закъсняла и каза, че се работи по случая още в първите часове, след като е получен сигналът. Динев обаче заяви, че повече подробности по разследването може да даде само на роднините на изчезналия Яник Миланов. Роднини на протеста нямаше, но по-рано през деня екип на БНТ се срещна с брата на Яник, Марио Миланов. Господин Миланов, каква информация имате вие? Докъде стигна разследването във връзка с изчезването на Яник вече 2 месеца? Това, което имам възможност да установя, е, че всички служби на полицията работят много сериозно и много активно по това да намерим Янек, но за съжаление все още нямаме резултат. Аз за 2 месеца, за които съм тук в София, в Дупница, имам възможност да видя, че в Дупница, в полицията и в прокуратурата има хора, които не са си свършили или са свършили погрешно, са си свършили работата и според мен те трябва да си понесат последствия за това нещо. Вие говорите ли с полицията, с прокуратурата, като негов брат? Получавате ли някаква информация, която предполагам не можете да разгласите? Ежедневно съм във връзка и с полицията, и с прокуратурата. Защо точно към крайници се провеждат акциите? Вече сме свидетели на няколко такива мащабни. Доколкото знам, се действа по сигнал и по информация, за да се претърсят точно определени места. За сега обаче някакви следи има ли? Вие имате ли някаква информация? Нямам информация за никакви следи. Нови правила за формиране на работното време и заплащане на извънредния труд ще бъдат въведени с промени в Кодекса на труда. За сега текстовете бяха приети на първо четене от депутатите. Защо се налага увеличение на извънредния труд и какви са основните забележки към промените, вижте. Промените в Кодекса на труда увеличават часовете извънреден труд от 150 на 300 и дават възможност да се изчислява нормирано работно време за 1 година. Работниците ще имат право на платен отпуск при първа работа след 4 месеца, а не след 8, както сега. Учителите ще могат да се пенсионират, когато навършат възрастта, а не когато натрупат стаж. Липсва ясна, подредена, систематизирана концепция за развитие на трудовите правоотношения. Опитът да се удовлетворят всички страни с балансиран подход води до предложения в стил за всеки го по нещо, като резултат не се постигат заложените в предложения проект цели. Работната седмица може да бъде до 56 часа, че междуседмичната почивка може да бъде 36 часа, даже може да бъде и по-малка на 24 часа. Нормално ли е това отношение на българската държава към българските работници? Управляващите защитиха законопроекта си, като казаха, че той е подготвен от експерти 2 години. Целта на самия законопроект е да подобри трудовото законодателство съгласно действащата социално-икономическа обстановка, трудовите отношения по отношение на новите форми на заетост и синхронизиране на законодателството с международни стандарти. Димитър Атанасов е доставчик на храни в Благоевград. Според него, увеличаването на извънредния труд от 150 на 300 часа е в ущърб на работниците. Няма как да стане това просто. Не съм аз по 300 часа, никога няма да работя за цяла година. Тоест варианта с 150 часа по-разумен ти изглежда? Да. Точно така. От ГЕРБ днес обявиха, че са склонни и на промени между двете четения на законопроекта.
И така, време за традиционният ни преглед на печата, щях да кажа, но почти на социалните мрежи за всичко, което сте публикували и коментирали в социалните мрежи последно време. В пълен състав отново напомним ви на нашата фейсбук страница. Деня започва. Може да пишете, да коментирате и да задавате вашите въпроси. Очакваме и сигналите ви, разбира се, за да бъдат проверени от нашите репортери. И сега, с нещо, което възмутих живеещите в Дървиница, оказва се, че от месеци наред те преминават през нещо като строеж до близката площадка. Да спрем изобразата на топофикация квартал Дървиница. В тази група видяхме и публикацията. Става дума за поредният ремонт на топофикация, очевидно. Да вижте по какво мощче импровизирано трябва да се преминава, и то, както казах вече, не е от скоро, за да се стигне до детската градина. Малко по-късно, между другото, ние ще имаме този казус и в предаването. С пряко включване ще разберем защо се случва така, кога нещата ще се оправят и изобщо всички въпроси, свързани с топлофикация. Може и да питате и вие, както вече казах. Сега към Перник, в групата Видяно в Перник, Ангелина Стоянова. Чудесно, че се правят ремонти, но е хубаво да се помисли и за всички майки с колички. Наклонът е много голям и е много трудно преминаването с количка и за хора в неравностойно положение. Това е подлеза на автогарата. Да, щях да кажа, че аз, когато трябваше да минавам по подобни съоръжения, наистина изпитвах изключителни затруднения и винаги разчитах на някой доброжелателен минувач да ми помогне за количката. Познато ни е. Тъжно е, но наистина е познато, вярвам, на много майки и на много хора в неравностойно положение. Не само и колелата. Ние с сина ми караме много колела. Аз и колички бутам и колела. Така, всичко. И колелата много трудно да ги качваш. И като тръгнеш нагоре, е така. Точно така. Го буташ. А зимата да не говорим, когато и това замръзне или пък не е почистено добре от снега, абсурд да се използва. Е абсурд, абсолютно. Да, но така е. В момента в Перник се правят наистина много ремонти. Надяваме се, че това не е довършен. Просто за момента е нещо, което е наистина временно. Ще видим дали ще е така. Към район Оборище отново софийски сюжет. Този път обаче с една добра инициатива мислим. През изтеклите месеци множество сигнали са получавали в районната администрация. Те призовават и на фейсбук страницата хората, които живеят там, да споделят преки впечатления, забележки от свършената работа, както и да информират за нередности. Публикуват снимки, с които са показали свършеното до момента в някои от отсечките на снимките с от улица Искър в участъка между улица Панайот Волов и майор Агов. Та така, живеещите в Оборище могат да се активизират сега и да подават сигнали и всичко, което иска да им се случи по-добре, да се ето случи. Ето и добрият пример. Да не ни обвинят, че показваме само лоши неща. Когато администрацията такива... иска работи добре с гражданите. Много и когато важно. И гражданите пък са малко по-активни и будни, така да кажем. А напоследък има. Има, да. Има будни да, граждани, да. Не можем да отречем. Така, и с какво още ще ви занимавам сега, Николай Евтимов. Нещо, между другото, което със сигурност всички сте видели в Фейсбук в последните няколко дни. Един сюжет от Благоевград са изхвърлени малки кученца, новородени и тяхната майка. Предизвика вълна от съпричастност, въобще и възмущение. Разбира се, защо? Извинявам се, Ботевград не е Благоевград. Защо и кой го е сторил това? Оказва се обаче, че тази история има своята положителна развръзка и майката и кученцата са подслонени, пише Николай Евтимов от моя роднина, която ще се грижи за тях, докато кученцата пораснат и имат възможност да се хранят самостоятелно. Благодаря винаги за съпричастността. Винаги има добри хора, слава Богу, но аз пък недоумявам как онези, които си вземат домашен любимец, постъпват по този безотговорен начин. Тъй като аз смятам, че домашния любимец е като да си имаш нов член в семейството. Това е дете едва ли не, в случая го захвърляш. Трябва да го направиш с ясното съзнание, че ти вземайки се куче, коте или каквото и да е животно, трябва да полагаш съответните грижи за него. Абсолютно отговорност. Това си отговорност. А тук е крайността, безотговорност. Иво, имаш домашния любимец? Не. Не, ми, ето, може да сега да си харесаш и коте, черно коте. Ти знам, че често коментираме да в социалните мрежи. Аз съм си уверен. Димитър Димитров, някой търси ли си? Оплашена и не е много доверчива, вече нахранена. Цветен квартал, пише той. Само да покажем от къде беше тази публикация, за да може наистина, ако пък някой си е загубил черното котенце, да пише и да потърси. Животно, добре, да. Не можем да видим в момента. И аз не си спомням, честно казвам, откъде извадихме тази сигнал. Но да но вече тук да е подслонено и
И въпросът за момента, аз много обичам черни котата. Носят ти късмет? Много обичам. Красиви. Да, имам чувството, че да, се едно носят късмет. Черната много харесвам. Носи късмет, ако си човек, ако си мишка, не ти носи късмет. Има логика и в това, което казваш, да. Юле, коментирай сега, моля ти се. Ти да, си млад човек, както вече казахме. Следващия пример е за това как се паркира и всъщност къде се паркира. А между другото, днес имахме случай, наш колега, за съжаление, пострада, т.е. автомобила на наш колега, който не е паркирал на правилното място. Според някого. Според някой, според съседа, например. Да, да, да. И се оказва, че човекът е с спукани гуми. Нарязани. Абсолютно, да. Та Ивелина Младенова публикува тази публикация. Сега ще ми е трудно да ви кажа откъде, но няма значение така или иначе. На автомобила, паркиран някъде, има поставена тази ръчно написана бележка. Добре, любезна е, да, за сега е любезна, но по този начин човекът е решил да помоли шофьора, който си оставя колата там, да бъде така добър, да си я премести и повече да не паркира там. Могат нашите зрители на страницата ни в Фейсбук да прочетат повече за това как изглежда цялото писмо, тъй като сега има няма такъв да имаме подход, време да го... Вместо да дигаш чистачки, да драскаш колата но или... Но с лека закана да. За тези думи се чете, че всъщност ако не се вземат на време ни адекватни мерки, след това пък не се знае какво ще се случи. Я нарязани гуми, виждаме вдигнатите чистачки, нещо, което да, често да се случва. Да няма продължение. Тук пък една ситуация, с която може би вие сте се сблъскали. Вижте как изкача този автомобил, без да дава индикация. А опера ли е публикувал това в забелязано в Пловдив? За какво ли му се огледала? Точно той. Така. Сега и моториста, не отчитаме и скоростта, с която се движи. Така или иначе, но пък видяхме шофьора с автомобила. Да, за щастие в случая се разбира. Надяваме, че ще бъда по-внимателни, въпреки че имото сезон вече към своя край. Даже май го закриха на официално поне, но пък топлото време продължава и може би още мотористи ще виждаме по пътищата, да бъдем внимателни. Точно така. Сега, с един знак малко ще разнообразим и настроението в студиото, защото всеки си гледа знаците така, както на него му харесва. Благо и благо, всеки гледа различно на нещата. Ето сега една иновативна гледна точка към този знак. Има някои чувство за хумор, а и виждане за нещата. Да, талант. Талант, да. Развихли се. Питията, на подобни столчета сме ние. Само масата ни липсва. Ще си тръгна, няма проблем. Заповядай, Иво. Така. И отново на тема паркиране. Днес така ни е тръгнало от сутринта. В случая обаче виждаме така нещо с закачка. Аз съм дебела, отбелязва дамата, която кара този автомобил, така че не паркирайте близо до колата. Приятен ден завършва тя. Ами, трудно е понякога да си влезеш. Много начин да помолиш човека да не паркира до теб. То е разчертано. Не всеки обаче ги спазва сега. Не, на всякъде. Зависи къде е спряла, да, но очевидно има някакъв опит в това отношение. Така. Еве сега, какво е това? Защо не е слънце? А, това е една закъсняла буря в Аржентина, зимна буря, защото, както се досещате, те са от другата част на полукълбото, от долната и там сега е пролет. И си представете през пролета да ви се полети такава зимна буря, не е много приятно. Да, интересно. Още повече, както ти каза, сега предстоят още топли дни у нас, така че използвайте ги, уважаеми зрители, най-топло ще бъде в понеделник, когато почти в цялата страна ще бъде около 30 градуса. Уикендът ще е много хубав и много приятен. Въобще, пътувайте сега. Сега е момент. Вчера имах възможност да общувам с хора от Варна и те казаха, че още си ходят на плаж. Да. А понеделник специално за деня на Стара Загора, разбира се, сме проучили много хубаво време, за да може да бъде отбелязано подобаващо. Днес няма сега, да говорим за кмета на Стара Загора. Това да коментирам, много ми е важна мъжката гледна точка. Какво е това добре сега? Добре се справя, според мен. Добре се справя човека. Да, катере не свъже. Не, върнете го, върнете го. Върнете го да го видим от начало. И съседите добре го посрещат. Ама добре той кога е успял да се завърже чершафите? Очевидно е бил подготвен. Ами... Жената по-скоро или е била жената, подготвен, да ти кажа. Историята мълчи. Да. Да. Имаше едно анимационно детско Рапунцел, тя пускаше косите си, тук виждаме чершафи. Да. Ама и любезна е, хвърля му и дрехи. Така. Но не е любезна съседката. Съседката е консервативна, очевидно.
Или може би е сърдита, че не е отишъл. Пожарникарски умения трябва да имаш тук, за да слизаш. Ами който е тръгнал да изневерява? Ева, аз смятам, че трябва да има всякакви способности. Сега има... Защо бият мъжа? Той какво е виновен? Да, всъщност. Да, в интерес и извинете. Той какво е направил този човек? Да. Моля ви се. Ето сега едни непораснали деца. Тук според мен това трябва да го пробваме и в нашето студио. Доста е голямо. Да, малко между камерите. Обаче ще ни е труден този синхрон. Това са лагерници. Аха, така ли мислиш? Да. На тимбилинг. Има ли някакъв звук? Може би си крещят нещо, аз за това така, но добре, можем да предположим сам. Може да е нецензурно. Добре. Но вариант на бърза ярост. Но доста, доста добър вариант. Малко да разнообразим в студиото. Вместо на столове можем на такива картинги да бъдем. А не, аз карам много спокойно. След малко ще видим твоята кола. Забави си малко. А състезавали ли сте се с такива пазарски колички? Децата го правят, да, аз съм ги виждала. Не си ли била дете? Еми, да, отдавна. Така. Така. Много интересна тиква, която тежи 860 кг. Рекорд. Рекорд, да. Къде е отгледа на Иво? В Юта. Струва ми се в Юта, да, точно така. Рекорд. Понеже казахме за твоето возило, то се превърна в тиква. Беше каляска. Затова. Говорихме си и малко по-рано сутринта, че си дошла с кой че приказки като малък. Така. Ето сега, стигаме до ЦСКА, понеже това е. Искаше да видим ЦСКА. ЦСКА се класира за европейските клубни турнири и по-точно за тази фаза, която всеки един от нашите български тимове иска да бъде. Груповата фаза. Еми да. Чува ли се звук? Ами не. Много за съжаление не се чува, но пък се личи емоцията. Така, така. Да, няма атмосфера. Да, емоцията от съблеканията. Видяхте Петър Занев, който е напълно здрав. Вече ще може да помага на ЦСКА. Днес ще бъде жребий в 14 часа. И понеже си говорим за ЦСКА, е логично да видим и радостта в съблеканията на Лудогорец. Тя е обаче в снимков материал, тъй като не бе публикувано видео от съблеканията. Представи си. Доста силно представяне и от Лудогорец в техния двубой. Така че за пети път Лудогорец ще играе в груповата фаза на Лига Европа. ЦСКА обаче прекъсна една много дълга серия от 10 години без участие в груповата фаза на Лига Европа, което е нещо позитивно за българския футбол. Ще има още интересни детайли около тази тема, малко по-късно в спортните новини. И сега поглеждаме към една доста интересна маска. Тип шлем. Да, интересна маска, като космонавт е Диего Армандо Марадона. Доста подигравки така търпя. Иначе това, ако си спомняте, един от героите в играта на играчките. Не знам дали сте го гледали. Казах, че отдавна съм била дете, Иво. Не знам. Това не пречи да гледаш анимационни филми. Много са поучителни. Да. Това е бас Светлинна година. Така. От играта на играчките. Знаеш ли продължение на филма? Юлия, ти знаеш ли го това? Не, добре. Признавам се. Добре, не се комплексирам, че съм единствена. Явно не сте филмови. Ти... естествено, че го знам. Добре, това е играта на играчките. Е велика прелюдия към детската анимация в по-така вариант от тези, които ние сме гледали, как да ги нарека, по-рисуваните филмчета. Да, не, да. От рисуваните филмчета към компютърно направените филмчета. Тя е първата, 94-та, тя е първата такава, първото такова детско филмче, което е с компютър рисувано, с такива движения. Тя направи страхотен бум. Но ми трябва да поправите да, това нещо. Добре, съдължително. Сега шегата на страна, обаче аз да отбележа, че човека е спазил необходимите мерки. Същия. Да, добре. Ами така, който не е гледал, има време, нека да си погледне. Ние сега след ефира също ще помислим. Пък имаме един прекрасен уикенд, сега, който може да наваксаме, Юлия, с теб за такива неща. Толкова от социалните мрежи. Малко ще прекъснем и веднага сега се връщаме, защото Иво ни обещава още спортни новини. Пенсии, социални мерки и нови правила за формиране на работното време. Гост – депутатът от ДПС Хасан Адемов. Умишлено причиняване на смърт при катастрофа за обвиняемия за смъртта на журналиста Милен Цветков. За престъплението и наказанието – адвокат Марин Марковски. За маските, хората и битката с заразата –
очаква ли ни ръст на заболелите, доктор Мирослав Ненков. 4 месеца жители на квартал Дървеница в София са без топла вода. Какъв е отговорът на Топлофикация? Конфликтът за Нагорни Карабах. За Международния отзвук. Коментар на Весела Чернева и Любомир Кючуков. Защо премахват изградена велоалея по булевард Пушкин в столичния квартал Бояна? И какъв ще бъде новият проект на живо? За здравеопазване, но и опазване от COVID ще говорим в следващите минути. Пред какво сме изправени в момента и наистина ли най-тежкото предстои? Мнението сега на анестезиолога доктор Мирослав Ненков. Добро утро, здравейте. Добро утро. Когато казваме, че предстоят може би най-трудните месеци, предупреждения, което често чуваме, смятате ли, че наистина е така и в контекста и на наближаваща грипна епидемия, ако когато и тя дойде? Ами, всяка прогноза, да кажем, ще има някаква степен на несигурност. Крайна сметка ще видим. Предполагам, че смесването на симптомите, т.е. болестотворните вируси, които ще ни срещнат, които ще направят настинките ни, които нали, нашето население възприема като най-страшната болест настинката, по някакъв начин трябва да се отдиференцира, да се раздели, да се познае дали това е просто настинка или е начални симптоми на коронавирус. А COVID-19 грип ли е? Не. Братовчетен, ма не е грип. Питам ви, защото вие сами преминахте през това и да. Бяхте заразен с COVID-19. Как го прекарахте? Аз имах късмет. Оказа се, че всъщност вирус е живял в носа ми, в гърлото ми, но не развих симптоми. 2-3 дни след положителния PCR тест, честно да ви кажа, изпитах, чаках да видя какво ще стане. Все пак не съм съвсем млад, с наднормени килограми съм видимо. Лекувам си хипертонията, т.е. аз имам закачки, които биха усложнили протичането на развитата болест, причинена от китайския вирус. Слава Богу, никакъв симптом не развих, но имаше няколко дни наистина, в които така, се вълнувах. Когато ви човек положителния тест, каква е реакцията? Първоначално паника, страх или... Конкретно в моя случай не. Слава Богу, не съм се паникьосил. Вие сте и лекар все пак. Да, не се паникьосих, но казвам ви, че имаше едни-два дни, в които така мислех по въпрос. Много интересно изживяване е карантината, при която не можеш да излизаш. Пазаруват приятели. Въобще, особена година тая се оказа. Как се обяснявате това, че някои хора развиват симптоми, а някои не? Във вашия случай е било точно така. Вие не сте развили симптоми. Слава Богу, аз не развих симптоми. Въпрос на имунна система ли е, на подготовка някаква? Слава Богу, голяма част от хората, които се срещат с китайския вирус, наистина развиват или леки, или никакви симптоми. Защо това става, аз не мога да отговоря, защото не съм вирусолог. Не разбирам механизма на това, кога вируса се развива, кога вируса е агресивен и кога прави така, че човек да приключи жизнения си път. Но това, което всъщност може би е важно да кажем тази сутрин на нашите зрители. Елементарни наистина мерки, елементарни смисъл, това е обикновена дисциплина на спазване на някакъв вид разстояние, на стриктното носене на маска, които не затруднява никой, ще предпази нас и нашите близки, даже от по, така да кажем, лекичките вирусни инфекции, които предстоят да дойдат в този сезон. Казахте маски. Как се обяснявате обаче това, че много хора продължават да ги отричат, дори протести виждаме за това, че не трябва да се налагат насилствено да се носят? Без малко щях да се изпусна и да кажа, че е глупост, което би било обидно, но наистина е глупост това. Вчера се качих в метрото. Там социалната дистанция беше сведена на около педия от глава до глава. Имаше един безсмъртен човек, който беше, може би, към 70 годишен, който въобще нямаше маска, дори замаркиран, и две дечица тинейджери, които въобще нямаха маски. Тинейджерите, нормално протестиращи срещу всякакви правила, ги разбирам. Човечеца, който се беше наврял в метрото без маска, не го разбирам. Това в крайна сметка всеки носи своята отговорност за своето поведение, но този човек, примерно конкретно в метрото, ако носеше коронавирус със себе си, тези двете деца ще ги зарази. Но... Тези двете деца ще се прибират вкъщи, ще заразат бабите си с по 16 болести
и някои от тези баби ще влезе в статистиката за умрелите хора от коронавирус. Уникални тъпоти ми се обаждат хората да ме питат колко пари дават за заразен, колко пари получава болницата за коронавирус. Това са някакви страшни глупости. Не знам кой ги измисля тия неща. Купува ли се КПП-та да се затворява държавата? Купуват ли се? Еми, така, ако държавата вземе решение да се затвори, тя и без да си купи КПП-та ще го затвори. И той няма да го затвори, защото е лоша държавата. Трябва ли според вас да се стига отново до този сценарий, какъвто имаше в началото? Не, на дай Боже, ако напредва инфекцията, не знам. Въпросът е, че тогава, като че ли мерките повече се спазваха, оставаха си вкъщи и хората разбираха какво се случва. Сега, ако отново това се случи, мислите ли, че ще сме толкова дисциплинирани? Това се опитах да кажа одеве. С спазване на прости, много просто и малко усилие от всеки един от нас, въобще няма да стигнем до там. Въобще няма да стигнем до там. Не разбирам съпротивата. Айде, хората, които нищо не разбират от тази работа, сега съпротивляват се, не обичат да им се налагат правила. Професионални лекари говорят глупотеви види по тази тема. Което не е добре. Не е добре за нашата гилдия, показвайки разединение. Не е добре и за обществото. Защото хора с специфична професия като нашата казват различни неща. Добре, вие като лекар, можете ли да ни кажете кое е най-тежкото, което видяхте през последните месеци, свързано с COVID-19? Моя ред за дежурства в COVID-отделението на нашата болница не е дошъл. Най-тежкото, което аз видях покрай мен, свързано с китайския вирус, е един млад колега, който е спортен модел, здраво право момче, как го събори този вирус. Без придружаващи заболявания. Полежа малко в болница. Слава Богу, той веднага реагира на симптомите и момчето е супер и си работи. Но това нещо го има. Това го има. Не е толкова драматично и толкова страшно. При не много хора довежда до тежки увреждания на този етап. Така го казва и статистиката. Но изпълни ли се основната задача тогава? Ако приемем, че за хората наистина така не е много тежко, може би някои ще минат през него. За системата как се отрази това? Основната задача беше да не се пренатовари изведнъж и лекари, и болници. Изпълни ли се тази задача? Напълно до този момент. А сега? Само, че системата започна да работи на малко по-високи обороти предвид на хората, които постъпват. Заради спецификата на инфекциозните отделения или премоделираните инфекциозни отделения, напрежението в самите тези структури е по-високо и повече работа там има за персонала. Персонала е доста натоварен, медицинския персонал. Да не дава Господ медици да почват да излизат от строя. Но сега нека да не се плашиме с такива прогнози. Той имаше ваши колеги, които вие също, както казахме, но които наистина бяха заразени и излязоха от строя така или иначе. Други отказваха да работят, впрочем. Това с отказването аз не го разбирам, честно да ви кажа. Това е част от професията. Ако някой го е страх да работи с коронавирус, по-добре още да се оттегли от професията. Част от професията е да се заразиш с хепатит Б. Част от професията е някой да ти повърне в джоба. Това са част от нещата. Ако такива неща не си способен да поемеш, тогава трябва да работиш нещо друго. А как се обяснявате, казахте, че сте имали дори и вие такива въпроси, свързано с финансирането на болниците? Имаше такива спекулации, че се злоупотребява с темата COVID, за да получават повече пари някои болници. Един мой познат ми се обади и каза, на умря майка ми, предложиха ми 2000 лева на друг човек, да, за да я запишат за COVID. Ако малко имаме мозък в главата си, има за 500 мозък в главата си, първо, кой е той де, че ги предложи парите? Второ, откъде ще ги вземе тия пари? И най-важният въпрос, защо? Защо? Не печелят болниците. Ма разбира се, защо на някой ще предложи пари, за да бъде записан, че умря от китайския вирус. Каква е логиката? Тогава подкопаване на доверие пациенти, това... лекари или... Не, презират. Това е някакви фалшиви новини, които някакви глупаци измислят с някаква цел, която аз не разбирам. Дали да побутват сегашната власт, дали не знам защо. Просто не знам защо го правят. Това е страшна глупост. Защо някой ще дава пари на някой, за да е болен от китайски вирус? Откъде ще вземе парите и защо ще го направи? Доктор Ненков, помните ли аплодисментите в началото на кризата? Аплодисментите на хората към вас? Не дейте. Защо отихнаха? Не дейте. Те бяха, така как да кажа, един емоционален изблик на фона на общото напрежение. Всъщност хората дълбоко не ни вярват. Защо?
Това е съвсем различна тема за друго гостуване. Много е дълга. В тази тема участваме ние, в тази тема участвате вие, медиите, в тази тема участват такива глупаци, които пишат в безмислените социални мрежи, как на майката на един мой приятел на войната са предложили 2000 лева, за да се запише, че е COVID. Ей, такива неща. Част от разговора ли е финансирането през годините? Увличаваше се бюджета за здравеопазване. При първата сериозна криза дори видяхме СМС подпомагане да пращаме, за да помогнем на медици, болници и така. Не дейте с финансирането, защото това е друга тема. Това е друга тема. Източването и краденето на здравната система тя не се осъществява от лекари такива като мене. Тези хора обаче, които са основните кърлежи в този процес, много умело насочват вниманието към такива, като мене, деци работят в операционната. Колко често чувате, тия източва здравната каса. Много преди здравната каса, някой се е впил в болницата или в здравната каса и така източва, че този, който прави този коментар, не може да си го представи даже, като обем на източване. Да, но като говорим за липсата на доверие, сега как се промени да речем вашата специалност? Много фокусирахме вниманието в интензивните отделения, реанимационните дейности, анестезиологията като цяло. Има ли повече интерес? Как се развива в тези месеци? Много е кратък периода. Това са няколко месеца, в които се оказа изведнъж по един чудодеен начин, че анестезиолозите са малко. Както и с инфекциозните болести. Да? Разбира се, изведнъж инфекционистите били малко, но да. Това сега ли трябваше да го разберем? Нашата система се управлява от години, от десетки години на парче. Нашата система се превърна в търговски дружества и за нас, в нашата система е важно кой пациент по коя пътека ще мине, за да може болницата да си изплати задълженията. В крайна сметка никой не пита, чакай малко, той човек сега като влезе да се оперира, как излезе? Защо е точно по този начин опериран и дали си отишъл вкъщи при роднините си или не? Това никой не го контролира. Отваряме наистина много друга тема, да. Която ще продължим в нашото студио, надявам се, защото тя също е важна. Много често ставаше дума през месеците за това, че един вирус като COVID-19 се убива с сапун и всички чакат обаче голямото лечение и ваксината. Смятате ли, че когато то се появи обаче, ще се сложат всички ваксина и то доброволно? Ваксината, доколкото аз съм ориентиран, тя не е като ваксината, която е задължителна за нашите деца, която е точно срещу точно определен причинител, който предизвиква много тежки болести. Тя е като противогрипната ваксина, която е примерно срещу няколко щама. Първо. Второ, нека да се появи. Тази ваксина не е панацеята. Ние някакси хората искаме да изпием едно хапче и да сме вечно млади. Не става. Всичко се лекува с системен подход и внимание и дисциплина. Питам ви, защото споменах няколко пъти в нашия разговор с социалните мрежи, обаче един от страховете е винаги опойката. Какво ще се случи на човека с опойка? Другия страх е ваксината. Какво ще се случи, ако се сложа ваксина? Не мислите ли? Значи, в двата случая са градски легенди. За опойката. Страха от опойката е формиран през годините, в които, примерно, този, който извършва медицинската манипулация, не казва на роднините, аз без да искам му разряза хортата и то умря, вашия баща. Не издържа сърцето му опойката. Така се формира тази градска легенда. Това с ваксините е същото. Едни хора, които изкарват брутално пари на гърба на вярващите във вредността на ваксините, генерираха едно движение в света, което е убийствено. Което е убийствено безотговорно социално и лично. Говоря за задължителните ваксини. Ваксината срещу COVID-19 това е абсолютно друга бира. Сега тук има, в цялата тая пандемия има и много политика, за съжаление. Сега тук Съветския съюз направил първата ваксина. Съветския съюз вакцинирал не знам си колко. Това е чиста политика. Не е вярно. Аз не вярвам, че в Русия има ваксина. Това е мое лично мнение. Може да има, може да няма, не знам. Китай и те имали 35 ваксини. Без страхотия. Ваксината може и да спре развитието на симптоми, може и да не ги спре. Много, много в ранен етап е. Ваксина не се прави е така. А вие бихте ли се вакцинирал, когато има? Защо? Защото е много ранна етапа. Къде е границата, и това е финалният ми въпрос, къде е границата между политическото говорене и професионалното говорене? Ето, вчера вече започваме отново да гледаме професионалното в лицето на Национално оперативен щаб, но политиците взимат решенията. Това не е добре политиците да взимат решение в една такава строго специфична област, каквато е здравеопазването. Поне в нашия случай, в нашата страна, виждаме как политическите решения доведоха до нашата система, така че да се превърне в търговия. А що се отнася до COVID-19? В началото бяхме сред отличниците, сега май не сме съвсем там.
какво трябва да се направи? Е, това е динамика, това е процес. Аз не съм епидемиолог, сега не дейте да казвам. Аз няма да кажа какво трябва да се направи. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Има ли оптимизъм, нали? С нещо положително винаги в тази ситуация? Със сигурност има оптимизъм. Много прости правила ще удължат и живота ни, ще ни заздравят здравето. И ще ни върнат усмивките. Благодаря ви много за това гостуване и се надявам отново да се видим в нашото студио с едни по-различни представи за здравеопазването. По-добри. Сега обаче отиваме към нещо, което ви анонсирах и малко по-рано в предаването в социалните мрежи, защото близо 4 месеца останаха без топла вода столичани, за това ни сигнализираха наши зрители. Става въпрос за столичния квартал Дървеница. Живеещите там твърдят, че са потърсили различни институции за помощ, но такива не са получили до момента. Повече сега обаче от Стейла Илиева. Добро утро, Стейла, какъв е проблема? Здравейте, намираме се в столичния квартал Дървеница, където вече няколко месеца се водят ремонти от Топлофикация София. Зад мен се намира 72-ра детска градина и живущите тук също се оплакват, че е доста затруднен достъпът до нея. Повече за самата ситуация ще разберем сега от хората. А както може да видите също тук, част от ограждението също са пропаднали, което е доста опасно. Но повече за самата ситуация ще разберем от Иван Златев, който е живущ в квартала. Здравейте! Събрали сме се тук в знак на протест към безхаберието, което Топлофикация извърши в нашия квартал вече 3 месеца без топла вода. Както сами може да видите и в условия на COVID-криза, цял квартал да няма топла вода в продължение на 3 месеца е просто потресаващо. И сами виждате, че квартал е опасен, не може да се придвижват. Майки с колички не могат да стигнат дори до магазина. И трябва да въртат през целия квартал, за да се стигне от точка А до точка Б. След многобройни позвънявания, писания до Топлофикация, ние не получихме отговор от тях кога и какво ще се случи реално погледнато, при положение, че сроковете за завършване са отдавна изтекли. Според вас на какво се дължи това забавяне? Аз нямам идея на какво се дължи това забавяне. Може би на, както го казвате, метеорологичните условия, което за мен това е далече от истината. Добре, към вас въпрос. Да. Как се справяте вие по време на пандемията в момента без топла вода толкова много време? Трудно. Значи, има семейства, които си имат, са си осигурили бойлери, но има много такива, които нямат. Лично аз, нашето семейство 2 месеца беше без вода. Аз с очудване установих онзи ден, че всъщност продължава в квартала вече трети месец да има блокове, тези, които са около нас. Трети месец в COVID-криза, без топла вода. Това сами си отговорете, това нормално ли е в 21 век, в европейска столица, това да се случва. За мен планирането на този ремонт е абсурдно. Цялата история около него е абсурдна и според мен това трябва да се добре да се изследва от компетентните институции и ние, включително като граждани, трябва да държиме тези неща под око. Кажете ми, как си набавяте тогава топла вода толкова много месеци? Не, ние се оправихме топлата вода, дори не чак толкова големия проблем в случая. Другия голям проблем, който може да видите, е, че цялата инфраструктура на квартала е съсипана. Нямаме никакви срокове и гаранции от Топлофикация кога ще бъде възстановена. Ние държим това да го получим като отговор от тяхна страна. Топлата вода е нещо, с което да, неприятно е в COVID-криза, ужасно. Особено за хората, които са трети месец без топла вода, разбирам ги, най-вероятно, нали аз съм бил 2 месеца, беше неприятно, но 3 месеца според мен вече това е абсолютно непланиране. Но разходете се из квартала, вижте, не съм сигурен, че Бейрут след взрива има нещо общо дори с това, което ще видите в нашия квартал. И най-лошото е, че ние нямаме информация кога ще приключи това нещо цялото, кога хората ще имат топла вода, кога ще приключи цялата тези разкопки. И кога ще ни възстановят тротуари, паркове, градинки, които те съсипаха с този ремонт. И улиците. Всичко е под, абсолютно под такива изкупи. Здравейте. Към вас. Който преди беше, искаме да се върне това, което беше преди. Децата няма къде да играят, хората няма къде да ходят по улиците. Тротуарите са... нямаме възможност да минаваме, да ходим на работа, на училище децата. Децата няма къде да играят. Техниката строителната е ситуирана по площадките. И всичко това нас ни притеснява и не знаем кога ще приключи.
Добре, благодаря ви. Тук при нас е и кметът на район Студентски Петко Горанов. Добро утро. Добро утро. Вие също споделихте преди няколко минути преди нашето включване, че всъщност и вие имате някакъв... Вие също сте живущ в квартала. Как се отразява това нещо? Защо се стигна до тази криза? Район Студентски е тук в лицето на кмета, заместник кмета и главния инженер, за да поеме своята част от отговорността за това състояние на нещата, като органа, който е издал разрешението за строеж и като органът, който е съгласувал графиците за изпълнение. Тези графици, този график строителен е изтекал на 22 септември, днес сме 2 октомври и ние сме в комуникация с Топлофикация, писменно сме ги уведомили, че от тук нататък текат неустойките, които следват по закона и които ще им бъдат предявени. Кога трябва да свърши ремонт? Аз вече го казах, на 22 септември. Вижте, проблемът е сложен с това, че когато има един такъв мащабен ремонт на инфраструктура, той не може да мине без неудобства за хората и гражданите на един такъв голям квартал. Хората дълго време проявяваха разбиране. Но не можем да очакваме хората да проявяват съпричастност, след като виждат на всяка крачка нехайство. И това нехайство се изразява в неподредени строителни площадки, в разпилени строителни отпадъци, в лоша организация. И от тук нататък, при изтеклите вече срокове на ремонта такъв какъвто трябваше да приключи, на нас не ни остава нищо друго, освен да започнем с административно-наказателните разпоредби. Добре, благодаря ви. Ние поискахме отговор от Топлофикация София. В отговор те отговориха следното, че ремонтът е започнат на 15 юли и е трябвало да завърши на 20 август. Подмяната на тръби, както и изграждането на бетонови съоръжения, трябвало да отнеме около 25 дни. На 4 септември е било възстановено подаване на топла вода на по-голямата част от засегнатите блокове. Също и на 46-ти блок, извинете. На 24 септември топлата вода е спряна към блока, за да се извърши ремонта на отклонението от топлопреносната мрежа към него. 81 са дните общо без топла вода за булевард Андрей Ляпчев, номер 7, 9 и 11 и блокове 46, 47, 48 и 49. Извинете. Крайният срок на приключване на ремонта е до 7 октомври, а иначе чрез нашия ефир Топлофикация София кани жителите на квартал Дървеница от засегнатите блокове на среща в понеделник на 5 октомври. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стело. Ние ще проследим и тази среща, защото доста въпроси бяха поставени. Очакваме отговор не в писмен вид от Топлофикация. Кратко прекъсване и веднага след това прогноза за времето. Продължаваме с още един софийски сюжет. Премахват велоалеята по булевард Пушкин в София, която беше изградена това лято след протест на жителите в района. Защо беше изградена и има ли реална нужда от нея? Ще разберем сега от Боряна Черганова, която е на пряката ни линия от мястото. Здравей, Боряна! Добро утро, аз се намирам пред 52-ро училище Александър Пушкин. Тук в квартал Бояна велоалеята, която е спорна, наистина много спорна, е ето тази. Тя беше поставена това лято, въпреки че по проект трябваше още миналото лято да бъде изградена. Проблемът на хората в района е, че се паркират коли тук сутрин, задръствания се случват наистина много големи, които можете и в момента да видите. Всички родители, които си оставят децата на училище, паркират тук. Велосипедистите обаче също настояват да има място, където да могат да карат колела, не само просто да преминават, а да пътуват до Витоша, където наистина това е най-прекия път до там. Подробностите обаче за всичко това и различните гледни точки ще ни кажат хората, които са събрали тук в момента, представителите на Бояна. Добро утро! Добро утро! Казвам се Добромир Тасев и съм координатор на квартал Бояна към Столична община, район Витоша. От страна
на жителите на Бояна. Искам да защита позиция относно огромната велоалея, която е изградена на булевард Пушкин. Велоалеята е доста несъразмерна. 3,25 е от страната на училището и 2 метра и 25 см от страната на резиденцията, което предизвиква неудобство за живущите в квартала. Булеварда се стеснява значително. Остана само една лента за движение в двете посоки. Получават се задръствания и жителите са недоволни. Така виждаме, събраха се наистина много хора, които искат да изразят недоволството си срещу поставянето на тази велоалея. Имаме и представители обаче на велосипедистите от Велоеволюция, от Планинското кое за недобро. Утро казвам и на вас, трябва ли да има велоалея тук или не трябва да има? За мен не е задължително да има велоалея тук. Аз лично живея в Бояна и всички представители на нашия клуб караме по 300 пъти в годината, почти всеки ден. И до сега без велоалея на практика не е имало проблем да минаваме от тук или покрай резиденция Бояна от другата страна на булеварда. По-важното е да има разбиране от всички страни, както и от колезачите, така и от шофьорите. В случая, като говоря за шофьорите, за мен, ако няма велоалея и колите паркират на един ред, няма да има проблем. По-скоро, когато почне на два реда да се паркира, ние трябва да отиваме в най-лявата лента и тогава става много опасно. Тоест, тук КАТ има да си свършат работата, особено в случаите, когато се струпват много коли, да има съобразяване. А другото нещо, което мога да кажа, е, че има и други маршрути, които за по-ненапреднали колездачи са по-удобни и мисля, че общината мислят в тази посока, защото току-що видях една колездачка да си бута колелото в тази посока. Наклона наистина е доста така напрегнат. Вие като планински колездач лесно минавате това трасе, но хората, които карат колело в градски условия, едва ли могат толкова лесно да изминат това трасе по този начин. Добро утро, казвам и на Петя Донева от Велоево. Добро утро. Тази велоалея по булевард Пушкин е заложена в общ устройствен план и плана за устойчива градска мобилност на София. Тя има за цел както да осигури достъп до Витоша, така и за свързване на квартала с основните велосипедни маршрути към града. Смисълът да има велосипедна алея, за да може и по-неопитни велосипедисти също да карат, това е възможност за избор на трасе. Също така по инициатива на Столична община бе открит пункт за отдаване на електрически велосипеди под найем пред Националния исторически музей и тази велоалея просто свързва всичките велоалеи, които водят близо до Витоша към по-нататък. Сега искам да обърна внимание, че всъщност проблемът тук е свързан с мобилността, с начина по който се управлява мобилността и с това, че учениците от 2 до 6 клас в 52 училище започват едновременно. Това са около 350 деца, повечето от които идват с автомобили. И всъщност обръщаме внимание, че Столична община има нужда да си подобри управлението на мобилността, да разговаря с училищното ръководство и да организира подходящи кампании за популяризиране. Тук е и представител на Столична община, кмета на район Витоша, Теодор Петков. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Виждате, тук наистина има спор между двете страни. В същото време се обединяват около това, че има проблем с тази велоалея. Ами, още преди седмица, десетина дни, казахме наистина, че има проблем и ясно е, че имаше такъв проблем. Проблема е, че не беше комуникирано добре с гражданите, това и с районната администрация, защо? Именно изграждане. Този въпрос ще зададете на колегите от Столична община, но след все като пак се установи... Все пак те изпратиха вас като представител на Столична община да обясни какво се случва. След като такъв проблем и госпожа Фандъкова лично беше запозната тук от гражданите, че има такъв проблем, мисля, че се тръгна в посока за търсене и за решаване на този проблем. Пак казвам, ние не сме против изграждането на велоалеи в никакъв случай. Напротив, добре партнираме с велоорганизации и искаме да се изграждат велоалеи, но просто според нас ние точно тук мястото и начина по който е направен. Имаме други алтернативни решения,
И проблема е от тук, че вече ще трябва всичко това нормално. Гражданите виждате колко са активни в, в днешно време и е правилно това нещо. Всичко това да бъде комуникирано заедно с тях. Как ще се случи и какъв е проекта? Има ли нов проект? На решението на Консултативния съвет, което се взе в сряда, се реши, че ще се търси и ще се направи нов проект за изграждане на велоалея. Може да се търси решение и в зелената част на булеварда. Лично според мен връзката на продължаването на велоалеята по Бъкстон ще даде именно тази връзка между велоалеята на цар Борис III и идването до Бояна, именно пред Националния исторически музей. Така че има и различни варианти, както казаха някои, с по-леки трасета, защото много от велосипедистите не са професионалисти и им трябват малко по-леки трасета. Идва и въпроса, защо се случи това, което се виждаме в момент. Две платна за велосипедистите в район, в който очевидно има проблем. Случи се, защото не беше комуникирано. Ако то беше правилно комуникирано от страна на възложителите, нямаше да се стигне до тук. Така, уважаеми зрители, виждате, тук са се събрали много хора. Кажете и вие вашето мнение съвсем на финал на това включване. Ами веднага ви казвам нашето мнение, за да не оставате с грешно впечатление. Нещо, което казахме, ние няма нищо против самите велоалеи. Дори бихме се участвали в изграждането на тази инфраструктура в квартала ни. Ето ги! Проблема обаче е следния, че това цялото нещо... Имаше и ръкопляскания към велосипедисти. Не ви разбрах. Имаше и ръкопляскане към велосипедисти. Ами да, защото ставени лица. Да, това нещо се случва веднъж на високосна година, както зад мен чувам, нали? Нямаме нищо против. Дори ние самите ще бъдем много щастливи един ден децата ни да имат култура, да се движат с колела, нали, в зелена София. Но не е това начина. Сами виждате смока, който се образува в момента от задръстилото се платно заради автомобили. Нека бъде премахнато това абсурдно нещо и в същото време ние ще участваме, със същата енергия ще вложиме, за да бъде изградена нова велоалея по перфектен начин, която да не пречи първо на жителите, защото изкараха само едни мързаливи родители тук в училището. Не знам, доста така извратено се получи в социалните мрежи. Нали, не искам да споменавам имена, защото тук участват и ваши колеги, които така се нахвърлиха на едва ли не... геноцид срещу велосипедистите. Няма такова нещо. Ние самите дори спортуваме. Не мисля, че има нужда от това излишно напрежение. Ние ще подкрепиме всеки едно мероприятие, случващо се, за да бъде по-зелена София. Но нека бъде по нормален начин, който да може гражданите да отиват нормално на работа, да се прибират по нормален начин и в същото време да не застрашаваме живота и здравето на децата ни. Благодаря ви много, уважаеми зрители. Виждате, такава е ситуацията тук. Велоалеята, факт е, че съществува. Виждате и задръстванията обаче, които се получават, когато се паркира около училището. Зоната, естествено, е натоварена точно в този час, именно защото всички родители оставят децата си на училище. Ще проследим темата. Виждаме, че има желание и от двете страни, от страна на общината и от страна на гражданите, да има диалог. Какво ще се случи обаче, остава да разберем. Благодаря ти, Боряна Черганова, с пример за това как може да се раздели мнението на коренно противоположности. Едни искат велоалея, други не искат оправдание отново с лоша комуникация. Надяваме се, че този път общината ще комуникира, както се изразяват, по-добре този казус, така че да намери своето разрешение и ако има такова, добро за всички. Сега обаче продължаваме с разговор за престъплението и наказанието. Както знаете и от новините по света и у нас, а и сутринта отново ви казахме, приключи разследването във връзка за катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков. Според прокуратурата е доказано безспорно, че шофьорът на автомобил блъснал този на Цветков е именно на обвиняемия Кристиян Николов и той е шофирал. И още, че Николов е бил пиян и другиран, но е разбирал смисъла на своите действия. Така сега Кристиян Николов може да получи затвор от 15 до 20 години или до животен затвор, ако разбира се по този начин съда прецени нещата. Този казус следим в нашето предаване и сме го коментирали и преди с адвокат Марковски. Той сега отново е мой гост. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Благодаря за поканата. Малко ми е неприятно, че пак ще коментираме нещо, което е мъчително, но това са нещата от живот. Трябва да има справедливост.
Точно за това правим и този разговор. Това дело и вчера беше казано, че някак си е емблематично, дори като наказание. Емблематично имам предвид да послужи като пример за другирани и пияни шофьори, които си позволяват да сядат все още зад вулана. Точно това е записано в закона, че присъдата трябва да действа и превъзпитателно на други, които са склонни да нарушат закона. Това е част от смисъла на правосъдието. Но понеже за зрителите ще бъде интересно как ще се развие делото, има си обикновено витае малвата, че ще се купи, че няма да стане нищо, че ще се оправи, понеже родителите... Нека да започнем едно по едно, наистина, адвокат Марковски. Първо, да. Сега, нещо, което възмути много хора, беше факта, ако е вярно, че обвиняемия беше пуснат от... Тоест, по домашен арест. Защо? Отговор е, защото имаме разумна държава и добри закони. Има презумпция за невиновност, която казва до влизане на присъдата в сила, той е невинен. Следователно, освобождаването под домашен арест не означава, че той няма да получи присъда. Това не е така. В много от делата, статистика няма, но аз знам, с моята практика е доста интензивна, че освобождаването под домашен арест не означава оправдателна присъда. Хората реагираха така, че може да се покрие случая, че той самия може да избяга, че, както казах, хайде, много заможно семейство. Да ги успокоим хората. Хайде да ги успокоим във вашето предаване. Такова нещо няма да се получи. Обвинителният ще влезне. Аз следа материалите. Не съм чел делото, но една опитна колежка много ясно сутринта маркира какви са доказателствата, събрани от следствието. Те са математически доказателства. Авторството, т.е. че той е карал колата, е доказано безапелационно. Има ДНК експертиза върху волана. Има отпечатъци. Други хора, които са в колата, се спомена от вашия репортер, че не искат да говорят много. Това няма да се получи, защото един свидетел, когато затаява истина, носи наказателна отговорност. Четите в залата, те ще кажат кой е бил на волана. Това е първата стъпка, че се знае кой е карал колата. Нататъка следват другите неща. Има един принцип, той в журналистиката, в живота. Дайте ми фактите, дайте ми истината. Съда казва, дайте ми фактите, аз ще ви дам правото. Прокуратурата ще ги даде фактите. Защото следствието по един точен, професионален начин, бих казал научен, е събрало доказателства. Но как се доказва умисъл? Това е, ще премина на този въпрос, само да изчерпа за доказателствата в резюме, тъй като въпросът за умисъл е свързан с доказателствата. Тоест, умисълът е това, което аз го мисля, но това, което аз мисля, е свързано с това, което аз правя. За да мога да разбереме човек какво мисли, трябва да го видим какво прави. Това е си и библейска така психологическа характеристика. Следователно, в случая, високата скорост 99 км, която е доказана. Второ, удара с един мощен автомобил, който е изключително тежък и силата на удара е може да бъде изчислена по физически начин. Масата по скоростта на квадрат. Ще видите колко тона са върхлетели върху колата на Милен Цветков. Дори Цветков е бил вързан и с колан, така че вие виждате, че скоростта плюс масата на автомобила определя силата на удара до такава степен, че смъртта му да е била неизбежна, дори вързан с колан. И ето от тези характеристики съда и прокуратурата ще трябва, разбира се, защита си вземе от адвокатската банка така своето разбиране. Сега тук искам да кажа за зрителите нещо. Когато се влезе в залата, в съдебната зала, там е картината, макар и така за няколко часа или в порядъка на 3-4 заседания, е изключително вълнуваща, защото там се решава съдбата. От това какво се каже в залата. Адвоката на подсъдимия, те и двамата колеги, аз знам ги, са изключително квалифицирани адвокати, много добри специалисти, великолепни адвокати са, така че всеки ще защити това, което смята, нормално, че трябва да... Нормално, да не кажа, задължително. Съдията обаче, след като ги изслуша, ще реши кой е прав и кой не. Тоест, дали ще приеме, че убийството е извършено умишлено или е предпазливо. Ето това е разковничето на това дело. И от това зависи и наказанието. От това зависи наказанието, защото едното от 10 до 20, от другото е много по-малко. Тук, за да се отговори на въпроса за умисъла, стигаме до това, което задължително трябва да се направи. Съдията, след като ги събере доказателствата, в съдебната зала всичко това се огласи, което се каза, като ги слуша внимателно,
А разбира се, има право да допълни с въпроси всичко, което смята за необходимо, но няма да излезнат от този извод, който го има по делото. За скоростта, за ударите и всичките останали характеристики. Включително и за количеството наркотични вещества като обективни находки. Там е математика в кръвните изследвания. Това са наркотичните, доколкото изпълня, марихуана, кокаин, амфетамин. Коктейл е направен. Коктейл, да. Коктейл дали е подходящо? Та обикновено коктейлите имат друго, малко да повищат, а тук се води до такива ужасни неща. Да, метафорично казвам. Да, които са просто мъчителни за коментар. Но ето го въпроса за умисъл. Сега тук казаха в материал нещо, което аз искам да осветля. Той е бил могъл да разбира това, което прави. Да. Той е могъл да разбира това, което прави и е могъл и да си ръководи постъпките. Това е тезата на прокуратурата. Защото умисъл това означава, че аз разбирам какво ще стане. Примерно, ако това шишенце с вода го пусна долу. Тоест, аз правя тази интелектуална преценка какво ще стане от моите действия. Тоест, причинната връзка между моите действия и резултат. Да, но... Той го може това. Сега въпросът, който ще бъде в залата, той е много сложен въпрос, защото има едно убийство, има умисъл, който е евентуален. Аз не го мраза даден човек, обаче най-безотговорно решавам да мина на всяка цена. Тоест, евентуалния умисъл тук има своето място като теза. Бих казал и на обвинението, въпреки че да дам съвети на опитни прокурори от вашето студио, така малко звучи. Да, но да припомня само още една сюжетна нишка, когато се случи този инцидент, тази катастрофа, се появи тезата, че трябва да се изясни от какво точно е починал Милен Цветков. Дали от катастрофата или от това, че е излязал, че хора там са го изкарали от колата и така нататък. Това може ли да натежи по някакъв начин в решението? Това не само, че не може да натежи, то няма юридически и няма и смисъл, свързан с решаването на делото. Причината за смъртта е удара. Дали той ще направи 3 или 4 крачки, дори ще умре от болницата, причината за смъртта е удара. Просто е. Значи в правото има нещо, което е железно. Математика е. Нашата професия е уникална. Може да стигнем до верните решения. Има действие, в това действие идва това. Нищо друго не може да бъде кога поставено. Да, това е излишно. Края на това, това е дело? Един коментар на някои, които не са съобразени с практиката и с закона. Това е изключено да стане. Финала кога трябва да дойде, защото той е също част от справедливостта? Кога според вас ще има присъда? Това е и съдията да го питате, и апелативните, и върховните не знаят. Но... Горе-долу тези дела колко продължават? Имате опит? Да, имам опит, да. Ами продължават в рамките, ето сега като влезна обвинителния, сега сме месец вече октомври, някъде ако влезне в декември ще бъде добре, има един месец там, докато го напишат. След много година, ако почне делото, сега това съвсем такива, съвсем приблизителни. Хубаво да бъдеш точен, аз това ми е желанието винаги било, когато коментирам с тази... Да, благодаря ви за колата. С тази мила и изискателна дама. Но във всички случаи, делото няма да продължи много, защото експертизите са няколко. Това не е дело, което да е много томно, с много експерти, много свидетели. Делото не е голямо по доказателствен обем. Смятам, че така 22 март се поздрави българското правосъдие с една разумна. Разбира се, съвсем символично е да, това. Разбрах. След това има втора инстанция, ВКС. Смятам, че в рамките на една година ще приключи. Това, че се бават делата, нека да не бъде мантра, защото има причина. Разбира се, това, между другото, само ще маркираме тази тема, но понеже я засегнахме сега. Една от критиките и в доклада, който продължават политиците да четат от Брюксел, отново беше съдебната реформа. За това, че има дела, но няма присъди. Сега как ще ви на кажа, това? Само с две изречения, въпрос е много сложен. Наказателни процеси, система, досъдебно, съдебно следствие, това е една система. Всеки един елемент на тази система трябва да работи безукорно. И когато едно следствие, повече няма да коментирам, защото това съм измъчвал нощите, що се бават делата, аз го виждам на болката на клиенти, на хора, с залите, с моите хора всеки ден. Когато има едно следствие, то трае 6-9 месеца. Делото с Индиго, пак ще припомним, това ми е работа, там измреха едни деца, имаше 100-200 експертизи, разпити на свидетели, приключи за 2 месеца. Следователно, сроковете в НПК
за продължителност на следствията са изключително големи. Това е една претенция на следствието за така малко повече, за повече време, която не е разумна и е възприета от законодателя. Дали е претенция на следствието или е законово решение, това вече е отделен въпрос. Не е толкова важно. Но трябва да съкратят сроковете на досъдебното производство. Това да, може да стане. Защото всички искат съкратени срокове. Между другото, остават ни около 3 минути до края на нашия разговор. Много ми се иска вашето мнение по другата тема, която следим. Изчезването на Яне Кмилов в Дупница. Вчера имаше протест за това, че хората смятат, че там нещата не се случат бързо, че даже са се забавили в началото. Има ли пропуск някъде в това, този случай според вас? Аз няма да коментирам реакцията на хората. Това е излишно, това е естествено и разбираемо. Само ще споделя. Моят опит показва, че разкриването на престъпленията е нещо много трудно, защото престъпника прави всичко възможно. И разбира се, има принцип, няма престъпление без следи, затова няма престъпление, което не може да бъде разкрито. Но понеже имаме много малко време, за това малко време аз ще кажа нещо, което аз го знам, че е така, въпреки че някои високопоставени хора от полицията ще кажат, айде бе, Марковски, той защитава престъпниците, какво разбира от нашата работа. Когато защитаваме престъпниците, ние разбираме от работата на полицията, защото трябва да ги защитиме качествено, в рамките на закона, разбира се. В практиката на полицията по света и в България го има, обаче не е развито това. Трябва да имат информатори полицията. На всяка цена. Имат един почти няма да мрежа. Сега ще ви отговоря. Няма, защото за тази работа трябват пари. Плаща се на информатор. Грозно, неетично. Юдата си взима парите, ама защо да им плащаме? Защото живота го налага. Платени информатор, когато даде информацията, това е толкова важно за да се започне. Ако се знае къде е убийството, ще намерят точно къде е трупа. Когато се прави престъпление, хората, които го правят това, това са измъчени. Аз ги защитам, разбира се, така съвсем сърдечно. Това са хора, които заслужават правосъдие добро. Независимо се направи нещо лошо. Обикновено те не са железни. Или ще изпадели на приятелка, на любовница, ще удари некъде две ръки, обикновено малко и ще смръкне и ще сподели под формата дори на хвалба. Следователно, едни добре поставени информатори биха били полезни на полицията изцяло. Две изисквания има. Да им плащат. И второ, този, на който те ще дадат информацията, който те ще кажат какво знаят, могат да му кажат кум, кръстник беше, той трябва да е много почтен, а не срещу пари да издаде това, което те казват. Благодаря ви за това, което казвате. Говорили сме и преди за информаторската мрежа на МВР, която очевидно с годините малко по малко поизчезва и трябва да се възобнови отново. Ще ви каним отново на тази тема и на не само. Благодаря още веднъж. Какви ще са пенсиите от до година, както и другите важни решения, които се взимат и в момента в социалната сфера. Това ще коментираме сега с депутата от ДПС Хасан Адемов. Той е председател на Комисията по труда и социалната политика в Народното събрание. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Да започнем с този въпрос, защото се различни варианти циркулират в обществото. Какво ще се случи с пенсиите от до година? Колко ще бъдат те? Както казват нашите европейски партньори, докато не е договорено, не е гласувано всичко, нищо не е договорено и нищо не е гласувано. На този етап говорим само за дискусии, какви за прогнози, са какви са вариантите тогава. Един от вариантите, всъщност вариантите са казани в Кодекса за социално осигуряване. Един от вариантите е осъвременяване на пенсиите за осигурителен стаж и възраст от 1 юли, както е записано в Кодекса за социално осигуряване, по така нареченото швейцарско правило. Другия вариант е преизчисляване на пенсиите за тези, които вече са придобили право на пенсия, има такъв текст в Кодекса за социално осигуряване, и които продължават да работят. На базата на осигурителния доход, върху който са работили, се преизчислява тяхната пенсия, размера на пенсията. И още един елемент при определен размера на пенсиите,
не само за следващата година, изобщо. Това са текстове, които са разписани в Кодекса за социално осигуряване. Той е свързан с промяна на така наречения коефициент, който е 1,2 за всяка година стаж. Вие знаете, че размера на пенсията се определя като дохода се умножи по този коефициент 1,2. Ако този коефициент 1,2 се промени, както беше записано в Кодекса за социално осигуряване до края на 2019 година, той трябваше да расте по реформата на министър Калфин, трябваше да расте до 1,5, но, за съжаление, управляващите решиха, че 2019 година този коефициент трябва да бъде фиксиран на 1,2. Защо се спирам на този коефициент? Защото през него може да бъде индексацията, която да отчита осигурителния принос на лицето. Тоест, всеки, който има определен осигурителен принос, чрез този коефициент може да се отрази на размера на неговата пенсия. Тоест, има корелация между осигурителен принос и размер на пенсията, която се получава. И сега да се върнем на вашия въпрос, какво се обсъжда? Да, много хубаво направихте това разграничение, осъвременяване, преизчисляване и индексиране, защото много често трудно са синонимни. Разлика, да, но очевидно има така нюанси, които са има важни. Има законова разлика. Да. Законът е казал точно какво представлява осъвременяването, какво представлява индексация, какво представлява. И сега какво ще се случи от всичко това? Това, което в момента се случва, тези 50 лева, за които всички говорим, това е нито, не е дори социално подпомагане. Някои от колегите каза, че е социално подпомагане, но социалното подпомагане е подчинено на други принципи. Там има подоходен критерий, докато тук става въпрос за една определена подкрепа, очевидно с предизборен привкус, защото наближават избори, така или иначе. Беше обявено като антикризисна мярка. Свързано с COVID-19. По-скоро би трябвало коректно да се приеме като антикризисна мерка, защото пенсионери са тези, които наред с всички останали са най-пострадали по време на коронакризата и с тези пари на практика те могат да си купят само хранителни продукти. А трябваше ли на всички еднакво, на всички по 50 лева? Ето това е големия проблем. Възможен е и такъв подход на диференциация, защото очевидно е, че ако сметнем, според мен е неправилно, че става въпрос за социално подпомагане, би трябвало да има диференциация, би трябвало да има изискване за подоходен критерий, защото не е едно и също дали получаваш минимален размер на пенсията или максимален размер, защото тези 50 лева по никакъв начин не отчитат осигурителният принос на пенсионерите. Няма никакво значение колко години си работил, върху какъв доход си се осигурявал. 50 лева те се подкрепа. Единствената им връзка с пенсиите, че се раздават заедно с пенсии. Да, в началото беше анонсирано, че до края на пандемията. След това сега разбираме до края на мандата на правителството. Остава ли впечатление, че всички тези дебати в момента, които се водят, включително и с тази надбавка от 50 лева, наистина предизборна цел? В година, в която се приема бюджета за следващата година, която е изборна година, винаги управляващи, които да са те, са така поласкани от мисълта, че трябва да се харесат на избиратели. Това по правило винаги се случва в предизборни години. Очевидно е, че и тази година няма да избягаме от тази констатация. Според мен, в условия на тежка корона криза, съчетана с социална, здравна, икономическа криза, бюджета за следващата година, бюджета на държавното обществено осигуряване, държавния бюджет, бюджета на Националната здравна осигурителна каса, по-скоро трябва да имат антикризисен характер, за да може да бъдат покрити потребностите на хората, които имат най-голяма нужда от финансовия ресурс. Очевидно е, че финансовия ресурс за следващата година бюджетът ще бъде приет в условия на дефицит. Бюджетът ще бъде при всички положения с дефицит, който дефицит трябва да се покрива от какво? Или от увеличени данъци и осигурителни вноски, нещо, което не е приемливо, или от дълг. Дефицит се компенсира само по този начин. Като казвате увеличаване на вноските, например, наистина ли ако се увеличават пенсиите, това ще натовари сега работещите с по-високи вноски? Не, на този етап няма идея за увеличаване на осигурителните вноски, поне не сме чували от управляващите да говорят за увеличаване на осигурителните вноски. В условия на криза би било изключително грешно да се увеличат осигурителните вноски, тъй като работодателите по принцип са затруднени от коронакризата и от всичко, което следва от нея. И на този фон, ако се увеличат осигурителните вноски, това ще бъде допълнителна тежест. Това би било грешна мерка и аз съм сигурен, че управляващите няма да тръгнат към този вариант. Но тогава откъде ще се увеличат? Вие сте абсолютно права, че трябва да се мисли, за да може да има разходна част на бюджета, която да е в унисон с очакванията не само на пенсионерите, на всички български граждани, които разчитат на бюджетни приходи, трябва да има на входа на системата, трябва да има
мерки, които да бъдат адекватни. Това, което в момента предлагат КНСБ и синдикалните организации по принцип, но предимно КНСБ, е увеличаването на максималния осигурителен доход на 3200 лева, както и увеличаването на минималната работна заплата. Това са инструментите, всъщност, с които правителство може да интервенира върху доходите. Очевидно е, че е възможно да има промяна в доходите, но това на този етап, пак повтаряме, нещо, което се обсъжда. Говори се за увеличаване на доходите с 10% на общинската администрация. След като доходите в държавната администрация бяха увеличени, тези, които са ангажирани с корона кризата, с около 30%, сега наред вероятно са тези в общинските администрации, което означава, че по някакъв начин приходната част на бюджета ще се увеличи, за да може да се покрият тези разходи. Останалото, което не е покрито, естествено, чрез дефицит. Като казахте КНСБ, поправете ме ако греша, но те предлагат около 300 лева минимална пенсия. Тоест, разговорът винаги се върти около едно такова число 300 лева и увеличение на минималната пенсия. Трябва ли се пипа обаче и тавана в такъв случай? Когато говорим за интервениране в тази изключително деликатна материя, наречена пенсионна система, трябва да сме наясно, че пипайки един от параметри, един от показателите, създаваме условия за диспропорции, за сплескване, ако щете, при положение, че се увеличи само минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. В момента средната пенсия е 412 лева за 2020 година, а минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст, ако стане 300 лева, виждате колко е малка разликата между средния размер на пенсията и минималната пенсия. А увеличаването на минималната пенсия за осигурителни стаж и възраст. Очевидно е, че пенсиите в България, в това число и минималните, са изключително ниски. Трябва да има някаква подкрепа, но този ресурс, който трябва правителството да намери, ако говорим за увеличаване на минималната пенсия от 250 на 300 лева, допълнителният ресурс за цялата 2021 година е в рамките на 478 милиона. Ако се увеличи максималната пенсия на 1440 лева, както предлагат колегите от КНСБ, това са 45% от 3200 лева максималния размер на осигурителния доход. Там са необходими 81 милиона. КНСБ предлагат и още една друга атрактивна мерка, която е свързана с осъвременяване, забележете осъвременяване, използвам коректния термин, от който са социално осигуряване, на пенсиите, които са между 300 лева, минимална размер на пенсията, която се очаква да бъде от началото на следващата година, и линията на бедност, която за следващата година ще бъде 369 лева. Тоест, пенсиите между 300 и 369 лева да бъдат осъвременени не по швейцарското правило, което е 50% от осигурителния доход и 50% от хармонизирания индекс на инфлацията, а да бъде двойния размер. За следващата година се очаква 4,8% по прогнози да бъде този коефициент по швейцарското правило. За тази кохорта пенсионери, които получават между 300 и 369, този коефициент да бъде около 10, което означава едно сериозно увеличение на размера на пенсиите, което според актуарите на Националния осигурителен институт струва около 40 милиона за следващата година. И кое е възможно всичко това, което казахме до момента тогава? Какво да очакват пенсионерите до година? Нито синдикатите, цялото ми уважение към тях, нито съвета на коалицията, нито който и да е било, може да предлага увеличение на пенсиите и така нататък. В закона, в който са социално осигуряване, е записано, че това се прави от надзорния съвет на Националния осигурителен институт. Тоест, те са хората, които предлагат, Народното събрание решава, след предложение, разбира се, на Министерски съвет. Очевидно е, че тук има и политическа намеса. Няма как. При положение, че минимална размер на пенсията се определя всяка година с бюджета на Държавното обществено осигуряване, т.е. минава през Народно събрание, няма начин да не говорим и за политическа интервенция. Да, разбира се, че е така, но господин Адемов, то няма никаква предвидимост и доверие в системата. Не мислите ли всяка година, пък да не говорим, че вие сам подчертахте, наближат ли избори, това е тема винаги за пенсиите. Всеки предлага увеличаване, без да се дават отговори откъде. Ето сега, например, пък и наближава и вече и първите пенсионери са от частните фондове, с втора пенсия, жените до година ще се възползват това. Там също продължават и неяснотите. Да, преди да отговорим на този въпрос, който е изключително
важен, изключително актуален. Появиха се и някои писания по тази тема. Да. Искам да довърша за пенсионната система като цяло. В момента... И пенсионната реформата, въобще те са едни такива понятия, които си ги пренасем от година на година. Добре е да говорим за увеличаване на пенсиите. Разбира се, че пенсиите са заместващ доход на доходите от труд. Този коефициент към днешна дата е някъде към 45%. Т.е. ако се получава примерно 1000 лева заплата и се осигурява върху 1000, пенсията би трябвало да бъде 450 лева. Т.е. пенсията не е инструмента, който може да задоволи потребности на всички български граждани. Пенсията е математически модел, който замества доходите от труд. Но в момента, освен че трябва да говорим за увеличаване размера на пенсията, трябва да държим и сметка за финансовата устойчивост, защото към днешна дата, в бюджета на Държавното обществено осигуряване, трансфера, който се прави от данъци, от Министерството на финанси, от държавния бюджет към бюджета на НОИ, на Държавното обществено осигуряване, е 5 милиарда и половина с този 1 милиард, който беше гласуван за подкрепа на фонд безработица. 5 милиарда и половина идват от данъци, а разходите са 13 милиарда на Държавното обществено осигуряване, останалите са от осигурителни вноски. Тоест, натиска на бюджета на Държавното обществено осигуряване към публичните финанси, вместо да намалява, с тези мерки се увеличава, което създава проблеми за другите сфери. Да, за здравеопазване, образование и така. Аз цял живот съм работила и това, което получавам след това като пенсия, като пенсионер, не е на базата на това, което съм дал. Има една такова чувство за несправедливост много често. Да, това е изключително важно, справедливостта, защото ако няма справедливост, няма доверие в системата. А няма ли доверие, нито една осигурителна система не може да функционира нормално. Сега се върнем на втория стълб, защото той е изключително важен. Вижте, в момента над 4 милиона 700 хиляди са осигурените в частните пенсионни фондове. Във втория и в третия стълб. Средствата, които са акумулирани от началото на пенсионната реформа от 2002 година, говоря за частните пенсионни фондове, са над 15 милиарда лева. 15 милиарда и 700 милиона. Което означава, че това е един сериозен ресурс, което означава, че регулацията там, законовата регулация, има комисия за финансов надзор, държавна регулация, която е строга, която следи за ежедневните инвестиции, както да изходят тези пари. Но там има два същностни проблема, за които искам дебело да подчертая, че тези въпроси трябва да бъдат решени. По мнението на министъра на труда и социалната политика, тези въпроси трябва да бъдат решени до края на годината, вероятно в хода на бюджетната процедура, защото тази дискусия за това как да се реши фазата на изплащането, защото в момента има проблеми, как да се реши въпроса с така наречения коефициент на редукция. Защото коефициента на редукция е приет в началото на реформата, когато параметрите са били други. Докато в Държавното обществено осигуряване, в НОИ, майчинството, например, се зачита за осигурителен стаж, т.е. дарен стаж, в частите пенсионни фондове, когато жените са по майчинство, в отпуск по майчинство, тогава там няма осигурителни вноски. Нещо повече. В частите пенсионни фондове осигуряването от началото до сега е около 20 години, което означава, че няма как частните пенсионни фондове, дохода, който се получава, пенсионният доход от частните пенсионни фондове, не може да се конкурира с дохода от Държавното обществено осигуряване. И при положение, че тази редукция, която е сега около 20%, плюс майчинство, плюс факта, че Националният осигурителен институт, когато изчислява редукцията, я изчислява от началото на осигурителния път, а не от времето, когато са започнали внасянето на осигурителните вноски. И какво следва от всичко това? От това следва, че трябва да се решат два въпроса. Един въпрос е с коефициента на редукция, който трябва да бъде навлен. Някъде между 7-8% по актуарски разчети. И вторият въпрос, който трябва да бъде решен. Знаете, че има един срок, преклузивен срок, 5 години преди възрастта за пенсиониране по общия ред, осигурените лица могат да прехвърлят средствата от индивидуалните си партиди в Държавното обществено осигуряване и в Сребърния фонд. Този срок е най-голямата част от тези пенсионери, тези жени, които предстои през следващата година да се пенсионират, да получават средства от втория стълб, са изпуснали този срок. Тоест, в момента... Не са знаели много от тях, да ви кажа. Три пъти е отлаган този срок. Молбата ми е и към медиите, и към политиците, и към всички, които работят в тази сфера, да информират всички, които са изпуснали този срок и които желаят, защото има хора, които не желаят, да прехвърлят осигурителното. Защо трябва да го прехвърлят в НОИ? Сега, един от въпросите е защо парите в частните фондове се наследяват, а тези в НОИ не.
Вижте, в НОИ има наследствени пенсии. Не е съвсем коректно да се каже, че не се оследяват пари. Защото има наследствени пенсии при определени условия. Да. Но проблема е друг. Проблема е, че в момента очакванията са от втория стълб и от държавното обществено осигуряване. Първата кохорта, жени, да получат двете пенсии да бъдат по-малко, т.е. пенсията от държавното обществено осигуряване плюс допълнителната допълваща пенсия от частния пенсионен фонд е възможно да бъдат по-големи от една пенсия. Защо е възможно? Преди малко казах. Да. Заради този коефициент на редукция и заради сметките, които Националния осигурителен институт прави и заради майчеството. Т.е. ако се решат тези проблеми, тогава и ако осигуряването е коректно през всичките тези 20 години и е над средния осигурителен доход, тогава двете пенсии при всички положения ще бъдат по-големи от една. Казахте, че особено в последните дни темата отново излезе на дневен ред и с един друг важен въпрос. Топят ли се вноските ни в частните фондове за разлика от тези в НОИ? Имаше едни изследвания, по-скоро тълкования за инфлацията, как тя се отразява през годините и прочие. Да, там обаче по информация на Асоциацията на Дружествата за допълнително пенсионно осигуряване, те имат отговор днеска в пресата на това, което беше изнесено. Сметките са некоректни, не е ясна методиката на базата, на която са направени. Това, което те твърдят е, че по индивидуалните партиди на осигурените лица, въпреки кризата през последните месеци, всъщност от началото на март до края на месец април, до началото на месец май, е срива в международните фондове пазари и така нататък. Да не влизам в тези детайли. Всичко останало от началото на годината до месец март и през следващите месеци, следващото тримесечие, частните пенсионни фондове твърдят, че доходността вече е положителна, което означава, че не е отрицателна доходността, а е намален размера на положителната доходност, което е изключително важно. Това, което те твърдят, е, че Комисията за финансов надзор, частните пенсионни фондове, тяхната асоциация са готови да дадат максимално коректна прозрачна информация за това какво се случва. И най-важното, което искам да било да подчертая, според частните пенсионни фондове в индивидуалната партида на осигурените лица доходността е положителна. Не случайно в тези проекти за промени в кодекса за социално осигуряване, те се съгласиха номиналният размер на осигурителните вноски, които са внесени за целия период, да бъде запазен и ако е увеличен на базата на инвестиционната политика на частните пенсионни фондове, още по-добре. За кратко прекъсваме, за да направим, да покажем на нашите зрители един пример за всичко това, което говорихме в момента с вас и за 50 лева надбавка и всичко, което смятат хората за важно, свързано с пенсиите им. Примерът от Врачанско, вижте. Христо е на 77 години от село Ослен, но живее във Враца от дълги години с съпругата си. Зад гърба си има 40 години трудов стаж. Ние главен механик бех на чугунолярния. Комбинат, където го затъркаха, 27 години. Съм там. Христо се е пенсионирал през 2004 година. Тогава получава по 94 лева и 23 стотинки. А сега е 250. С това увеличение, като да, 252 и 3, тук некъде. С новата добавка от 50 лева заради пандемията от COVID, пенсията му е около 300 лева. Почти толкова лева е и пенсията на съпругата му. На въпроса дали тази сума е достатъчна за Христо, той отговори така. Лут изажди и два зелници. Но по-лути то дек му ги да. Едната пенсия близо отива в разходи. Ако е сам си човек, е зле. Ще му е трудно. Лекарствата на Христо и неговата съпруга са малко над 100 лева за месец. Те също, както много други пенсионери, са настоявали за преизчисление на пенсията. Значи те не могат да ми ги намерят документите от тук чугунолярния. Защо? И ми казват, не знаеме къде са, нема ги. А по отношение на социални помощи, Христо и неговата съпруга се възползват единствено от домашен социален патронаж. Поне съм първа група инвалидност на 100%. Сега дават безплатното ядене, където ме разкарват от общината. Я му викам патрондаж. Нали? Разкарват яденето по домовете.
Всеки Божи ден днес ще донесат първо, второ и трето и парчеле. Достатъчно и предостатъчно. Ако му е малко, да си изготви. Около 500 лева са необходими, за да живее днешния пенсионер добре, смята Христо. 500 лева са достатъчни, даже може да и на почивка. И ако дойде някой внуче да го да рече, чакай ти дам да пиеш една лимонада. А това, което трябва да се промени според Христо, е задължително да се направи ново преизчисление на пенсиите. Така, с този пример ще приключим за сега темата за пенсиите. Човека изчислил, че около 500 лева биха стигали, но темата ще продължим, разбира се, в други наши предавания. Но господин Адемов, към вас има много други въпроси и в финала на нашия разговор ще ги засегнем набързо. Кодекса на труда също се пипа в някои части, но и нещо друго за хората с увреждане, което в момента е на обществено обсъждане. Кое е важното, което трябва да знаят хората с увреждане в момента и за да бъдат активни преди да се приемат някои законодателни промени, а не след това? В момента на публично обсъждане са промените в Закона за хората с увреждане. Вие знаете, че за да може да бъде получена тази финансова подкрепа, която получават хората с увреждане в зависимост от вида и степента на увреждането, в зависимост от процента за загубена работоспособност, до сега беше необходимо да има индивидуална оценка на потребност. Сега се предвижда от гледна точка намаляване на административната тежест, защото този срок понякога продължава повече от 2 месеца, който е свързан с разтакаване по отделните институции. Сега тази индивидуална оценка на потребностите отпада за получаването на финансова подкрепа, защото всъщност няма нужда от нея. На базата на това, което е записано в експертите решения на ТЕЛК и на НЕЛК, хората с увреждане получават съответната финансова подкрепа. Разбира се, тази индивидуална оценка на потребности остава за случаите, в които трябва да се закупи личен автомобил, в случаите, в които трябва да се предоставят социални услуги, в случаите, в които трябва да има ремонт на жилище. Тогава, естествено, че тази индивидуална оценка на потребности остава. Това е изключително важно. На практика ще улесни хората с увреждане, за да може по-бързо да получат своята финансова подкрепа, след като са получили съответните медицински документи. Това е важното уточнение. Като казах, обаче и кодекса на труда. Сега последните дебати бяха свързани с извънредния труд. Проблем ли е той в момент? Създава проблеми, разбира се, но трябва дебело да подчертаем, че и в действащия кодекс на труда, и в това, което се предлага в промените, които бяха приети вчера на първо четене в Народното събрание, извънреден труд в България е забранен. Разбира се, че има изключение. До сегашния текст казваше, че изключенията са до 150 часа. Сега се предвижда с колективен трудов договор този срок да бъде удължен до 300 часа. Има, знаете, определени професии и икономически дейности, в които е изключително важно извънредният труд да бъде положен, защото, примерно, в здравеопазване, сега с коронакризата и в други дейности, които са свързани с националната сигурност, няма как без извънреден труд да бъдат решени съответните предизвикателства. Да припомним, че се очаква и един общ социален кодекс в някакъв етап от нещата да се случи, така че да не се и така на парчета, може би, законодателството да. В социалната сфера. Благодаря ви много за този разговор. Това е така наречен кодекс за социална подкрепа. Точно така. Но кога ще стане той, все още не е ясно. Народното събрание реши в 4-месечен срок Министерството на труда и социалната политика да подготви проект. Добре. Тогава го очакваме пък съвсем скоро. Благодаря ви още веднъж. Очакваме отново в нашото студио. Очевидно дебатите в социалната сфера ще са още по-разгорещени в следващите месеци с новия бюджет. Сега обаче отиваме в Хасково, защото там значително са се увеличили търсещите закрила лица, настанени в регистрационно-приемателния център в Харманли през последните месеци в сравнение с началото на годината, а причината е увеличение миграционен натиск през топлата част на годината. 391 са настанените в момента мигранти в центъра в Харманли, който е от отворен тип. Капацитетът му е за около 4000 души. От март тук действат строги противоепидемични мерки. Още при приема им се правят бързи PCR тестове и се подлагат на 14-дневна карантина при нас. Като ежедневно, включително и в празнични и почивни дни, се следи тяхното здравословно състояние от екип. Център е обособен изолатор, в който под карантина се поставят всички новонастанени. В момента под карантина са 34 души, а далите положителна проба за коронавирус мигранти са 4 за последните 2 месеца. Заради противоепидемичните мерки достъпът в център е ограничен, а всички, които влизат, минават през този дезинфектант.
Строгите мерки не спират социалния живот. Днес приключва традиционната инициатива на Международната организация по миграция и община Хармали – Графити Фест. Целта на този фестивал е да събере през изкуство хората от града, както и хората настанени в РПЦ, които търсят международна закрила. Посланията, които са на стената, са за мир, толерантно, съвместно съжителство в хармония. В подготовката на това вече традиционно събитие участват и хората от центъра. Вътре има и мероприятия за настанените деца. Настанените лица, които търсят международна закрива, оказват голямо съдействие за подготовката на стените, за тяхното боядистване, за което сме им доста благодарни. Графити артисти за четвърта поредна година рисуват по оградата на центъра. Участвам, защото имам възможността с това, което правя, да мога да работя по социално значим проект, който успява да накара хората да се замислят или поне да внесе някаква ведрина в деня. Фестът запали и децата от Хармали, петокласници от основно училище Иван Вазов също оставяха свои графити на оградата. Сега ще продължим с коментар в студиото на международните теми номер едно в последните няколко седмици, защо да не кажем и месеци. Последния, разбира се, е конфликта между Армения и Азербайджан. Ще погледнем и към предстоящите избори в Съединените щати. Разбира се, и продължаващата сага около натряването на Алексей Навални. Надявам се, че за всичко това ще ни остане време да коментираме сега с Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика и Любомир Кючуков, директор на Института за економика и международни отношения. Здравейте, добро утро. Добро утро. Госпожо Джерми, всъщност вие сега влязохте в нашото стоило с една новина, която си коментирахме. Казах Съединените щати, оказва се, че Доналд Тръмп е с положителен тест за COVID. Така ли? Да, това съобщих агенциите, че след като негова близка сътрудничка, която е пътувала във вторник с него по предизборната кампания, тества позитивно, сега и самият Тръмп има коронавирус. Както каза и господин Кючуков, това е сигнал, че все пак вируса го има и в Съединените щати, въпреки че Тръмп доста време отречеше това. Да, знаем за тази негова политика. Ние от сутринта казваме за тази негова сътрудничка. Сега очевидно и той е с положителен тест. Ще продължим да следим и в новините. Но така или иначе отваряме темата за Съединените щати. Нека да минем първо с нея. Това какви избори ще има сега там? Колко по-различни са те и в контекста на COVID-19? Видяхме един доста разгорещен дебат само преди няколко дни с между двамата основни играчи. Какво се случва в Съединените щати сега? Изборите наистина са по-особени и най-голямата особеност, за съжаление, е тази, че за пръв път се поставя въпроса, ще бъдат ли признатите. Изведнъж от съдържателен дебата се превърна в това, крайният резултат ще бъде ли признат или не. И неотдавна дори бившия германски външен министър Зигмар Габриел написа една статия, в която поставя въпрос, че ако не бъдат признати изборите, това поставя въпрос изобщо за демокрацията в целия свят, дотолкова доколкото тя ще бъде компрометирана. А по отношение на дебата, за съжаление, това показа колко се изменила политиката. Защото той беше определен като катастрофален, но на практика с този тип дебати, телевизионни, политиката става все по-куха. Защото тя се превръща в политически маркетинг, а не в съдържание. Ние не чухме съдържателни аргументи в рамките на този дебат, за голямо съжаление. Ако изобщо се чуваше по едно време нещо от престрелка словесна. Да, но това бяха констатации. Политиката вече не, като че ли се превръща не в елемент на управление на държавата, а в реклама на политиката, което е коренно различно. Госпожо Чернева, какво чуха американците? Американците... Направиха ли своя избор от този дебат? Промениха ли се? Американците имат да чуят още два дебата. Трябва да бъдем, може би, справедливи да кажем, че американската традиция на телевизионните дебати датира от 60-те години, че винаги има три дебата, които са разделени по теми, че предстоят още два. Така че идеята е, че американците ще чуят отговори на най-голяма част от въпросите си. Започна сега от здравната политика, трябва да минат през икономически политики, да свършат с външна политика и сигурност. Но може би това, което направи впечатление в този първи дебат, беше тона. Извънредно конфронтационен тон, уличен. И в крайна сметка това наистина създава един съвсем друг вкус от тия избори. Политиката се превърнала в някакво съвсем такова
какво да кажа, във война, в която дори не знаем какви правила важат. Може би да кажем и две думи какво това означава за Европа, защото според мен американските избори до голяма степен, макар че ние европейците не гласуваме на тях, ще имат отражение и върху Европа. Мисля, че през последните няколко дни бившият съветник на Тръмп по националната сигурност Джон Болтън даде едно интервю, в което каза, че Тръмп ще извади Съединените щати от НАТО, ако има втори мандат. И мисля, че това е много важно да се знае, че отношението на Тръмп към Европа по отношение на търговската политика е също такова много конфронтационно. По отношение на НАТО, да кажем, меко казано, много скептично. И в една епоха, в която не е ясно сблъсъка между Съединените щати и Китай, как ще приключи за Европа, това няма да е добра новина. Дали Байдън би оправил нещата, може би по отношение на тона, да. Оттам нататък мисля, че основните така проблеми, заложени през последните няколко години, ще изискват много време преди да бъдат разрешени. Да, очевидно обаче там нещата и с дебатите, и американците в крайна сметка какво ще избра, чухме да Байден да казва, вие сте най-лошия президент, който Америка имала до сега, дали е така или не, ще видим в последните месеци. Но да се върнем и към другото нещо, което пък прикова вниманието ни за един като че ли замразен конфликт, отново който избухна в Нагорни Карабах. Защо сега? Какво се случва там? Очевидно, когато бяха в рамките на една държава, подобен тип етнически и национални проблеми се решаваха по административен път и през 1923 година в рамките на Азербайджан е създаден Нагорни Карабах. Същото имаме на практика и с Крим, прехвърлен от Хрущов, от Русия в Украина и така нататък. Всичко това предизвиква след това, когато държавите са вече независими, конфликти при това дългосрочни. Това, което имаме в момента, е рязка активизация на този конфликт с риск поне в три полета, които съществуват от тук нататък. Първо, този конфликт да се превърне в междудържавна война между Армения и Азербайджан. Второ, той да се регионализира, като по един или друг начин Русия и Турция започнат да играят по-активна роля. Трето, той да попадне в геополитическата конфронтация и да се превърне в част от нея. Имаме един доста интересен момент, почти безпрецедентен в последните години, когато Русия, Съединените щати и Франция, трите държави, съвместно като съпредседатели на така наречената Минска група за преговори по въпроса за Нагорни Карабах, излязоха с единно становище, призив да се прекратят военните действия, да се пристъпи без предварителни условия и да се пристъпи веднага към политически диалог. Тук най-интересна е позицията на Турция, която, въпреки че е част от Минската група, първо изрази много критично отношение Ердоган към самата дейност на Минската група и второ постави условие Армения да се изтегли оттам. Тук безспорно наблюдаваме едно много интересен момент, който се възпроизвежда между в отношенията между Русия и Турция, които за пореден път демонстрират форма на ситуационно сътрудничество в рамките на коренно противоречащи си стратегически интереси на двете държави. Защото включително и тук диалога Лавров-Чавушоглу вчера показва, че се търси някакъв контакт, но риска от ескалация остава още повече с един ключов момент, който и Макрон го спомена, намесата на външни сили. Става дума за това, за обвинение от една страна за сирийски джихадисти, че се прехвърлят в района и от друга страна, че бойци на ПКК, кюрди, също се прехвърлят. Това е въпросът. Всъщност, в бъдеще време ли говорим или вече Турция и Русия са много вътре в този конфликт? Те са много вътре от много десетилетия. Въобще Карабах, Нагорни Карабах е присъединен към Азербайджан в един момент, в който Русия там има много силно влияние. В момента обаче Русия по-скоро е на страната на Армения.
Турция участва в такава подобна конфронтация с Русия и в други театри. Може би това е също нещо, което трябва да отбележим. Сблъсъка между Турция и Русия в Либия, например, е по подобен начин през проксита, включително и през собствени войски. В Сирия имаше такива моменти. Това, разбира се, по така периферията на Европа създава една зона на нестабилност, която със сигурност е много обезпокояваща. Затова и този Европейски съвет, който тече в момента, вчера и днес, всъщност основно е посветен на външнополитически теми. Какво може да се очаква от Брюксел като реакция? До момента доста сдържано, да кажем. Различни са интересите на различните европейски страни. Брюксел няма да се ангажира по конфликта в Нагорни Карабах по начина, по който прави това, например, по отношение на източно-средиземноморската криза, където има сблъсък между Турция и Гърция. Там видяхме снощи едно изявление на заключение на Европейския съвет, в които дори се загатва възможността за санкции срещу Турция. Също санкции ще бъдат въведени срещу лица в Беларус, които насилствено потушиха или се опитаха да потушат безуспешно протестите, фалшифицирали се изборите за президент и така нататък. Тоест Европейския съюз вади това оръжие на санкциите по отношение на онези близки конфликти, върху които той смята, че може да има влияние. Според мен в конфликта в Нагорни Карабах Европейския съюз може да има влияние през Франция, която е част от Минския процес. Иначе не виждам кой знае какви беше посочен за интересите и свързани с азерския газ и изобщо малко в по-икономическата гледна точка на нещата и за това, че Брюксел в момента само наблюдава. Брюксел естествено може да вземе само политическа позиция и тя е за спиране на военните действия и за търсене на политическо решение. Тук, между другото, когато говорим за Брюксел, Европейски съюз, може би трябва да спомене и Брюксел НАТО. Защото ситуацията е доста по-различна. Дотолкова, доколкото Турция от една страна като основен играч е член на НАТО, Русия от друга страна също като основен регионален играч е част от договора за колективна сигурност от 1992 година, който включва Русия и Армения. Тоест при ескалация на конфликта тук съществува много сериозен риск от въвличане и на други играчи. И между другото, интересите на Турция и на Русия са и еднакви и различни. Там и двете държави се борят за влияние в Кавказ, но докато Русия се опитва да запази влияние, Турция се опитва да разшири влияние. И това е разликата. Но на практика ние имаме и двете страни имат по един и друг начин участие, само че Турция ясно подкрепя едната страна, докато Русия се опитва да играе като медиатори с двете страни. Като говорим за Русия, тя напоследък е намесена наистина в много различни сюжети. Финал на нашия разговор, нека да кажем и няколко изречения за Алексей Навални. Някога ще стане ли ясно какво точно му се случи, кой го натрови, кой се опита да го отстрани, или това ще остане в теорията на конспирациите? Теория на конспирациите, според мен, няма. Ясно е, че Навални е бил отровен. Ясно е, че е бил отровен с химически агент, който е достъпен до много малко наброй хора на планетата. Ясно е, че този тип оръжия са под контрола на правителствата или би трябвало да бъдат под контрола на правителствата. И е ясно, че Русия на този етап не желае да проведе разследване, което да установи как точно това е станало. Оттам нататък изводите са, че за съжаление режима в Москва е поел по една траектория, която не изглежда никак добре, тъй като дори човек като Алексей Навални, който е толкова видим, може да се превърне в обект на такова действие. Ще се промени ли опозиционното говорене тогава, така да задам въпроса и на Алексей Навални, изобщо на опозицията в Русия? Определено ще има ескалация в тази връзка. Аз мисля, че Русия като цяло е максимално заинтересована да бъдат изяснени всички обстоятелства върху това, защото когато на нейна територия се има подобно действие, това и нанася определени щети в международен план.
Добре, благодаря ви много за този коментар. Ще продължим да следим различните сюжети. В цял свят са много различни. Наистина, пък винаги имат отражение, както и вие, госпожо Чернева, подчертахте към живота тук в Европа и нещата, които се случват при нас. Някои от платформите, обаче, сега ще се върнем към злободневните теми от нашата страна. Платформите за хора в инвалидни колички в Подлиците във Варна не работят. Това установи наша репортерска проверка. И така хората с двигателни увреждания не могат да се придвижат самостоятелно в града. От фирмата, която ги поддържа, твърди, че съоръженията варират, защото се чупят от вандали и се извършват кражби. Вижте още. Илия Илиев е прикован в инвалидна количка от близо 40 години. Придвижването в града за него е изпитание всеки ден. Твърди, че не може да използва някои от платформите дори да работят, защото не спират на нулево ниво. Така че аз с моята инвалидна количка няма как да се кача дори и да я отключа тая платформа, за да ме придвижи до нулево ниво. При всички случаи ми трябват поне още трима човека, които да ме придружават. Аз нямам представа тия платформи, те се сложиха и с каква цел са сложени там, след като никой не може да ги използва. Общо 45 платформи бяха монтирани в пешеходните подлези по проекта за интегриран градски транспорт във Варна. Повечето от съоръженията обаче са неизползваеми заради честите повреди. Но, за съжаление, стотици хора на ден остават без възможността да пресекат големите булеварди, където има такива платформи и да се ползват от тези платформи. Хората с увреждания са разочаровани от бездействието на институциите за решаване на проблемите им. На кой му пука? Нехаят. Нехаят фирмата, която трябва да ги поддържа, нехаят хората, които трябва да контролират това нещо. Но факта, че не работят, е този. Изводът е само един. Нито фирмата, която поддържа, си върши работата, защото ги поддържаше, а тя за това нещо всеки месец получава пари. Платформа, която не работи 5 дни, не се започна месечна такса. След като се установи, че платформата е повредена, минават застрахователите, които правят опис на щетите и едва след като са изпълнени административните изисквания, може да започне ремонтът. Няма как да започне по-рано ремонт, тъй като те трябва да направят опис, но това се случва общо взето в рамките на ден. От фирмата, която поддържа платформите, твърдят, че в повечето случаи цялата процедура по ремонта отнема 20 дни. Отивам да проверя платформата в подлеза на автогарата, който е един от най-натоварените в града. Оказва се, че и тук платформата не работи. Неработещата платформа затруднява Минко, който всеки ден минава през този подлез. Разчита на себе си и най-вече на ръцете си. Но повечето от хората с неговата съдба нямат физическата сила да преодолеят препятствията по този начин. Опасно става, когато завали дъжд, а Минко няма друга алтернатива да пресече булеварда и трябва да мине през подлеза. Спускам се и ставам мокър целия. Няма, иначе няма откъде да мина. И като вали дъжд, няма как. Краката му болят, се стиват. При авария на някоя от платформите може да се подаде сигнал в общината, но връзката с посочения номер е трудна. След 30 минути направихме нов опит да се свържим с посочения за връзка телефонен номер в общината. Избраният номер не отговаря. Моля, обидете по-късно. Платформите могат да се използват и от трудноподвижни хора, и от майки с детски колички. Много биха улеснили целият процес на придвижване, но аз никога всъщност не съм виждала някой да ги използва, минавайки от тук или от друг подлез. Проверки на платформите в подлезите се правят редовно от фирмата, която ги поддържа, заедно с представители на общината. Ежеседмично извършваме проверка относно състоянието на самите платформи. Обмисли се да бъдат поставени камери до подлезите, които да следят за вандалски набези и кражби. Поглед на финал на нашето предаване и към Ролан Гарос, разбира се, с анализ на българското участие. От Париж включваме сега Калин Гогов. Добро утро! Добро утро! В Париж продължава да е все така дъждовно. Днес българското участие в третия кръг на турнира трябва да започне, където Цветана Пиронкова трябва да изиграе третия мач всъщност за програмата от корт номер 7. Но преди да обърнем внимание на това, малко към вчерашните емоции и победата на Григор Димитров над словака Андрей Мартин. Една доста по-трудна победа на Григор Димитров, отколкото тази в първия кръг на надпреварата.
Словакът, който е 102-ри в ранглистата, оказа сериозна съпротива на първата ни ракета при мъжете и в първия сет, макар Григор да се наложи с 6-4, имаше много-много трудности. След това впечатленията се затвърдиха и в втората част, когато се стигна до тайбрек, завършил с изключително атрактивни отигравания на нашия представител. След паузата, скоростта, която беше набрал Григор Димитров, се запази с 6-1. Той приключи матча и така си осигури място и той в третия кръг в схемата при мъжете. Интересна подробност е, че в първия кръг отстрани 103-ят в света, вчера отстрани 102-ят, а утре ще се изправи срещу 101-ят Роберто Карбаес Баена от Испания, който отстрани Денис Шаповалов от Канада, 9-ят поставен в схемата. Така че предстои ни още един интригуващ матч. Надявам се, че сега ще можем да чуем и какво каза Григор Димитров веднага след вчерашната си победа. Трябваше просто да намеря начин по време на матча да опитвам неща, които мислех също така. Трябваше да смена малко и кордажите по време на матча. Така че въобще много бяха факторите днешния ден, но наистина радвам се, че успя да намеря така вариант да се върне, особено във втория сет. И в матча срещу Барери имаше проблеми с наплитането на ракетите. Ще успеете ли да коригирате неточностите за следващия кръг? В момента трябва малко бързо да се отреагират, особено в тази ситуация. Днеска наистина имах, може би като че ли бях една крачка напред, но кондициите наистина, както казах, всеки ден са много различни. Ту вали, ту спира слънце, вятър. Въобще толкова са факторите, през които трябваше да мина днешния ден, но продължавам напред, имам още какво да дам от себе си, така че ще се опитам да намеря също по-правната настройка. Следващия кръг ще се изправите срещу Шаповалов или Карбаес Баена, които в момента продължават да играят вече 4 часа. Имате ли предпочитание кой да бъде следващия съперник? Не. Въобще в момента цял гледам да се фокусирам върху себе си, върху играта, нещата, които мога да подобра. Имам достатъчно неща да се вижда в момента, така че нека, който да няма значение. И накрая последен въпрос. Много пъти сте казвали, че обичате да играете в Париж, но пък, за съжаление, никога не сте успявали да минете третия кръг. Mm-hmm. Това психологическа бариера ли е и дава ли ви повече стимул да се опитате да извоювате успеха в следващия кръг? Стимул, да. Но психическа бариера не бих казал. Все пак, играя срещу един противник и не трябва да излезем победител. Предишните години имах и своите шансове, не ги използвах, така че още една година напред. Още един шанс, така че защо не? Благодаря ви, ви пожелавам успех. Мерси, благодаря. Браво, Гришо! Както стана дума, днес българското участие на Ролан Гарос трябва да продължи. Цветана Пиронкова срещу Барбора Крайчикова от Чехия около 16 часа българско време в ефира на БНТ3. Разбира се, с оговорката, че ако това бъде позволено от капризното парижко време. Благодаря ти, Калин. Да, продължаваме да стискаме палци на Григор. Разбира се, и на Цвети Пиронкова. Следете всичко важно в ефира на БНТ. Останете и с БНТ в следващите часове, защото интересно предаване, сигурно съм се подготвили и днес. Мария и Стефан, 100% будни. Добро утро. Добро утро. Добро утро, Хриси. Не разбирам защо е така нивото ниско на настроение в гласа ти. Силно се надявам, че е въпрос на липсата на слънце днес в София. След малко ще променим този факт. Може да гледаш и прогнозата за времето. Той се опитва да редактира и настроенията на хората, което да. Е много добре, между другото, защото в крайна сметка 100% будни започва. Очакваме да сте много будни в 9:05. Аз ще свиря на пиано, както обикновено. След това ще си говорим за безкофеиновото кафе. Дали има митове и реалности за тази вариация на най-популярната напитка в света, защото днес е какво? Световния ден на кафето. Точно така. Ама ще си говорим и за закуска с кафето. Един български екип създаде първите у нас ядливи чаши. Ще ги покажем на живо тук в ефир. Това на Христина съм сигурен, че много ще й хареса, защото вместо баници може
може да яде чаши. След това ще си говорим за или против пътуването в чужбина по време на епидемична обстановка. Дали е въобще безопасно придвижването извън граница? И кои са най-любопитните туристически дестинации в София през погледа на организаторите на първият безплатен тур за забележителности в нашия град? И още, но за това след малко. И още в следващите 2 часа, веднага след новините в 9 и в чест и специално за Стефан с усмивка ще закрия днешното предаване. Благодаря ви, че отново се събудихме заедно до понеделник, точно в 6. Хубави събота и неделя!